Клайв Къслър, Грен Браун, Тайната на фараоните, Пролог, Градът на мъртвите, Абидос, Египет, 1353 година, Пехре, Хехре, 17-та година от царуването на фараон Ехнатон. Пълната луна хвърляше синьо сияние по пясъците на Египет, обагряше дюните с цвят на сняг, а изоставените храмове на Абидос, в нюанси на алабастър и кост. Сенки се движеха под това ярко сияние, докато процесия от натрапници се промъкваше през града на мъртвите. Те се движеха с мрачно темпо, 30 мъже и жени, с покрити от качулките на широките роби лица, очите им бяха вперени в пътя. Подминаваха погребалните камери на фараони от първата династия, светилища и монументи, построени през втората сра в чест на боговете. На прашен кръстопът, където навят пясък покриваше каменната пътека, процесията тихо спря. Водачът им Манухотеп се вгледа в мрака, наклони глава, ослушвайки се, и стисна по-здраво копието си. «Чуваш ли нещо?» попита една жена, която спря до него. Тя беше съпругата му. Те водеха още няколко семейства и десетина слуги, понесли носилки с децата на всяко семейство. Всички те бяха поразени от една и съща таинствена болест. «Гласове», каза Манухотеп. «Шепот». «Но градът е изоставен», отвърна тя. «Като навлизаме в некропола, нарушаваме закона на фараона. Дори рискуваме да ни убият, задето сме стъпили на тази земя». Той свали качулката на наметалото си и разкри бръсната глава и златна огърлица, която показваше, че е член на двора на Ехнатон. «Никой не знае това по-добре от мен». От векове Абидос, градът на мъртвите, бе процъфтявал, населен с жреци и поклонници на Озирис, господар на задгробния живот и бог на плодородието. Фараоните от най-ранната династия бяха погребани тук и макар че по-скорошните владетели бяха погребвани другаде, те все още изграждаха храмове и монументи в чест на Озирис. Всички, освен Ехнатон. Скоро след като стана фараон. Ехнатон стори немислимото, отхвърли старите богове, принизявайки ги чрез закон и след това ги низвергна напълно, повали египетския пантеон в прахта и го замени с култа към един единствен бог, Атон, бога, слънце. Заради това сега градът на мъртвите беше изоставен, жреците и богомолците отдавна ги нямаше. Всеки, заловен в неговите граници, биваше екзекутиран. Като придворен на фараона, за Манухотеп наказанието щеше да е по-тежко, безкрайни мъчения, докато не започне да моли да бъде убит. Преди да каже още нещо, Манухотеп усети движение. В мрака трима мъже тичаха към тях с оръжия в ръце. Манухотеп избута жена си към сенките и скочи напред с копието. То се заби в гърдите на водача на мъжете и той спря насред крачка, но вторият замахна към Манухотеп с бронзов кинжал. Докато се извърташе, за да избегне удара, Манухотеп падна на земята, издърпа копието си и замахна към втория нападател. Пропусна, но мъжът отстъпи назад и върха на друго копие се заби в гърба му и штръкна от корема, когато един от слугите се включи в схватката. Раненият се стовари на колене, опитваше да си поеме дъх, неспособен да извика. Когато падна, третият нападател вече бягаше. Манухотеп стана и запрати с всички сили копието си към него, но не го оцели и мъжът изчезна в нощта. «Крадци на гробове?» попита някой. «Или шпиони», каза Манухотеп. «От дни имам чувството, че ни следят. Трябва да побързаме. Ако фараонът узнае, няма да доживеем утрото». «Вероятно трябва да се махнем от тук», каза жена му. «Може би това е грешка». «Грешка беше да следваме Ехнатон», каза Манухотеп. Фараонът е еретик. И Озирис ни наказа, задето го подкрепихме. Сигурно си забелязала, че само нашите деца заспаха и така и не се събудиха. Само нашият добитък лежи мъртъв в полето. Трябва да молим Озирис за милост. И трябва да го направим сега. Докато говореше, решимостта му нарастваше. През дългите години на царуването на Ехнатон цялата съпротива беше прекършена с насилие, но боговете бяха започнали своето отмъщение и онези, които бяха най-близо до фараона, пострадаха най-тежко. «Насам», каза Манухотеп. Продължиха навътре в тихия град и скоро стигнаха до най-голямата сграда в некропола, храма на Озирис. Широка и с плосък покрив, тя бе обградена от високи колони, които се издигаха от огромни гранитни блокове. Широка рампа водеше към изящно изсечена платформа от камък. Червен мрамор от Етиопия, гранит с инкрустирани лапис лазули от Персия и гигантски бронзови врати. Манухотеп стигна до тях и ги отвори с изненадваща лекота.
Лъхна го аромат на благовония и с изненада видя, че пред олтара пламти огън, а факлите по стените горят. Потрепващата светлина разкриваше подредени в полукръг пейки, по които лежаха мъртви мъже, жени и деца, обградени от близките им. Чуваха се тих плач и прошепнати молитви. Явно не само ние сме нарушили закона на Ехнатон, каза Манухотеп. Хората в храма го погледнаха, но не реагираха. Бързо, каза той на слугите си. Те влязоха в храма, оставиха децата, където намериха място, а Манухотеп се приближи към големия олтар на Озирис. Коленичи и сведе глава в смирена молитва. После извади от робата си две щраусови пера. Велики господарю на мъртвите, идваме при теб страдащи, прошепна той. Семействата ни са поразени от болест. Домовете ни са прокълнати, земите ни се превърнаха в пустош. Молим те да приемеш нашите мъртви и да ги благословиш в отвъдното. Ти, който владееш портите на смъртта, ти, който командваш прераждането на зърното от падналото семе, молим те, върни живота в земите и домовете ни. Той положи перата с благоговение, поръси ги с смес от кварци златен прах и отстъпи от олтара. Порив на вятър мина през залата и наклони пламъците. Силен тътен го последва и отекна в храма. Манухотеп се обърна точно на време, за да види как огромните врати в другия край се затръшват. Огледа се нервно, факлите по стените потрепваха и заплашваха да изгаснат, но пламъците скоро се изправиха и отново загоряха ярко. На светлината им той видя няколко фигури зад олтара, където само преди секунди нямаше никого. Четирима бяха облечени в черно и златно, жреци на култа към Озирис. Петият беше с други одежди, сякаш бе самият господар на задгробния свят. На краката и кръста му беше овит плат, с който мумифицираха мъртвите. Златни гривни и огърлица сияеха върху зеленикавата му кожа, а главата бе украсена с корона с щраусови пера. В едната си ръка фигурата държеше овчарска гега, а в другата – златна бухалка, с която се удряха класовете и се отделяше живото зърно от мъртвата люспа. «Аз съм вестителят на Озирис», каза този жрец. Въплъщение на великия господар на задгробния живот. Гласът беше дълбок и резониращ, почти отвъден. Всички в храма се поклониха, а свещениците от двете страни на централната фигура тръгнаха напред. Минаха по край мъртвите, като пръскаха листа, цветчета и нещо, което приличаше на суха кожа от влечуги и земноводни. «Вие търсите утехата на Озирис», каза главният жрец. «Децата ми са мъртви», отвърна Манухотеп. «Търся милост за тях в отвъдното». «Ти служиш на предателя», беше отговорът. «И за това си недостоен». Манухотеп остана с сведена глава. «Позволих на езика си да върши работа за Ехнатон», призна той. «Затова и ти ме порази. Но приеми моите обични в задгробния живот, който им бе обещано, преди Ехнатон да ни поквари». Когато дръзна да вдигне поглед, видя, че въплъщението на Озирис се взира в него с черни, непримигващи очи. «Не», изрекоха накрая устните му. «Озирис заповядва да действаш. Трябва да докажеш разкаянието си». Един кокалест пръст посочи към червена амфора върху олтара. «В този съд има отрова, която не може да бъде усетена. Вземи го. Сложи я във виното на Ехнатон. Тя ще помрачи очите му и ще ги лиши от зрение. Вече няма да може да се взира в скъпоценното си слънце и царуването му ще приключи. А децата ми?» Попита Манухотеп. «Ако направя това, те ще бъдат ли посрещнати благосклонно в отвъдното?» «Не», каза жрецът. «Но защо? Мислех, че...» «Ако избереш този път, прекъсна го жрецът, Озирис ще върне децата ти отново в този свят. Ще превърне ни отново в река на живота и ще позволи на нивите ти да станат плодородни. Приемаш ли тази чест?» Манухотеп се поколеба. Да не се подчини на фараона бе едно, но да го убие. Докато той се чудеше, жрецът внезапно се раздвижи и пъхна единия край на бухалката в огъня до олтара. Сноповете пера по нея се запалиха като напоени с масло. Той извъртя китката си и тръсна с оръжието надолу към мъртвите черупки и листа, пръснати от жреците. Те се запалиха веднага и линия от огън плъзна и описа кръг около живите и мъртвите. Манухотеп беше принуден да отстъпи назад заради силната жега. Димът стана задушаващ, замъгляваше очите и наруши равновесието му. Когато погледна нагоре, стена от огън вече ги разделяше от оттеглящите се жреци. «Какво направи?» извика жена му. Жреците изчезнаха надолу по стълбище зад олтара. Пламъците се издигаха и мъртви оплаквачи вече бяха впримчени в пламтящия обръч.
Поколебах се, промърмори той. Изплаших се. Озирис му беше дал шанс, а той го отхвърли. В душевна агония, Манохотеп погледна към амфората с отровена ултара. Тя сякаш трептеше от жегата и изчезна от поглед, когато димът най-сетне го победи. Манохотеп се събуди от светлина, която се изливаше през отворени панели в тавана. Огънят беше изчезнал, заменен от обръч пепел. Миризмата на дим още се усещаше и по пода се виждаше тънък сив пласт, сякаш утринната роса се беше смесила и пепелта или бе паднал лек, подобен на мъгла дъжд. Замаян и дезориентиран, Манохотеп седна и се огледа. Огромните врати в края на залата бяха отворени и през тях влизаше хладният утринен въздух. Жреците все пак не ги бяха убили. Но защо? Докато се чудеше за причината, една малка рука с тънки пръстчета затрепери до него. Той се обърна и видя дъщеря си, тресеше се сякаш от гърч, устата й се отваряше и затваряше, като че ли се опитваше да си поеме въздух като рибка на речния бряг. Той посегна към нея. Беше топла, а не студена, движеше се, а не беше скована. Не можеше да повярва. Синът му също се движеше и риташе, както рита дете в съня си. Манохотеп се опита да накара децата да говорят и да спрат да треперят, но не успя. Около тях и другите се събуждаха в подобно състояние. Какво им става на всички? Попита жена му. Хванати са между живота и смъртта, досети се Манохотеп. Кой знае каква болка им причинява това? Какво ще правим? Вече нямаше чудене. Нямаше колебания. Ще изпълним заповедта на Озирис, каза той. Ще ослепим фараона. Стана и тръгна бързо през пепелта към алтара. Червената амфора с отрова още беше там, макар и почерняла от саждите. Той я грабна, изпълнен с решителност и вяра. Изпълнен с надежда. Напуснаха храма заедно с останалите, като все така чакаха децата си да проговорят, да реагират или поне да спрат да се мятат. Щяха да минат седмици, преди това да се случи, месеци, преди съживените да станат същите каквито са били преди хватката на смъртта. Но до тогава очите на Ехнатон щяха да помръкват и царуването на фараона Ерети бързо щеше да стигне своя край. 1. Залива Абукир, при устието на река Нил. 1 август 1798 година. Малко преди залез, оръдейният гръм изтъкна из широкия залив Абукир, а светлините озариха далечния сив сумрак. Гейзери от бяла вода изригнаха, когато металните гюлета не уцелиха мишените си, но атакуващите кораби се приближаваха бързо към закотвената флотилия. Следващият баражен огън нямаше да отиде на празно. Към този триъгълник от мачти се носеше лодка, задвижвана от силните ръце на шестима френски моряци. Тя се устремяваше право към кораба в центъра на битката, което приличаше на самоубийствена мисия. Твърде сме закъснели, извика един от гребците. Продължавай да гребеш, отвърна единственият офицер в групата. Трябва да стигнем до Ориент, преди британците да го обградят и да започнат сражение с цялата флотилия. Въпросната флотилия беше великата средиземноморска армада на Наполеон, наброяваше 17 кораба, включително 13 линейни. Те отвърнаха на английските гюлета с серия от тътени и всичко бързо потъна в барутен дим още преди слънцето да е залязло. В центъра на лодката, изплашен за живота си, седеше французин на име Емил Дю Кампион. Ако не очакваше всеки миг да умре, вероятно щеше да се възхити на суровата красота на гледката. Художникът в него, защото той беше известен художник, може би щеше да се запита как най-добре би предал подобна ярост на неподвижното платно. Как да изобрази проблясъците тиха светлина, озаряващи битката. Ужасяващото свистене на гюлетата, които пищят към мишените си. Високите мачти, скупчени заедно като горичка, очакваща секирата. Може би щеше да се постарае особено, за да придаде контраста между каскадите бяла вода и последното розово и синьо на притъмняващото небе. Но Дю Кампион трепереше от глава до пети, вкопчен в борда на лодката, за да се задържи. Когато едно гюле отвори кратер в залива на стотина ярда от тях, той попита. Защо, за Бога, стрелят по нас? Не стрелят по нас, отвърна офицерът. Тогава как така гюлетата падат толкова близо? Ами английски мерачи, отвърна офицерът. Просто са екстра лоу момент паувре. Много зле. Войниците се засмяха. Малко насилено, помисли си Дю Кампион. Те също бяха изплашени. От месеци знаеха, че играят ролята на лисицата за британските хрътки.
Бяха ги изпуснали в Малта само с седмица, а в Александрия едва с 24 часа. Сега, след като оставиха армията на Наполеон на брега и пуснаха котва тук, в устието на Нил, англичаните и техният главен ловец, Хорацио Нелсън, най-сетне бяха хванали миризмата. Сигурно съм роден под нещастна звезда, промърмори Дю Кампион. Аз казвам да се връщаме. Офицерът поклати глава. Заповедите ми са да доставя вас и тези съндъци на адмирал Брюе на борда на Ориент. Знам какви са заповедите, отвърна Дю Кампион. Нали бях там, когато Наполеон ги издаде? Но ако възнамерявате да минем с тази лодка между оръдията на Ориент и корабите на Нелсън, единственото, което ще постигнете, е смъртта на всички ни. Трябва да обърнем или към брега, или към някой от другите кораби. Офицерът се извърна от хората си и се загледа през рамо към центъра на битката. Ориент беше най-големият, най-могъщ боен кораб в света. Той беше крепост във водата, с 130 оръдия на разположение, които тежаха 5000 тона и екипаж от 1000 мъже. Около него имаше два други френски линейни кораба в защитна позиция, която според адмирал Брюе беше непробиваема. Само че явно никой не бе информирал британците за това, чието по-малки кораби се носеха право към Ориент необезпокоявани. От бордовете на Ориент и британския Белерофонт летяха полета в близък обхват. По-малкият британски кораб страдаше повече, рейлингът на десния борд беше станал на трески, а две от трите мачти се прекършиха и се стовариха на палубата. Белерофонт се понесе на юг, но още щом напусна битката, други английски кораби се втурнаха към мястото му. Междувременно техните по-малки фрегати се завъртаха в плитчините и се врязваха в пролуките на френската линия. Дю Кампион смяташе, че навлизането в подобно меле е равносилно на лудост, и направи друго предложение. А защо не доставим съндъците на адмирал Брюе веднага, щом той се разправи с британския флот? Офицерът кимна и каза на хората си. Виждате ли? Ето защо Ледженерал го нарича Савонт едно. Офицерът посочи към един от корабите в френския ариергард, който още не беше атакуван от британците. Тръгнете към Диомтел, каза той. Контра-адмирал Вилньов е там. Той ще знае какво да прави. Веднага натиснаха греблата и малката лодка започна да се отдалечава бързо от смъртоносната битка. Като маневрираха в мрака и стелещият се дим, те успяха да стигнат до задната част на френската линия, където чакаха четири кораба, странно притихнали, докато битката вилнееше пред тях. Още щом лодката се удари в дебелите гради на Диомтел, бяха спуснати въжета. Двама мъже бързо ги вързаха и товарът беше изтеглен на борда. Когато Дю Кампион стигна на палубата, яростта на свирепата битка беше станала невъобразима. Британците бяха успели да спечелят огромно тактическо превъзходство, въпреки че френските кораби бяха малко повече. Вместо да се обърнат с борт към френската флота, те игнорираха ариергарда и удвоиха огъня към първата част на френската линия. Сега всеки френски кораб бе обстрелван от два английски, по един от всяка страна. Резултатите бяха предвидими, славната френска армада се превръщаше в руини. Адмирал Вилньов иска да ви види, каза един щабен офицер на Дю Кампион и той беше отведен на долната палуба при контра-адмирал Пиер Шарл Вилньов. Контра-адмиралът имаше гъста бяла коса, тясно лице с високо чело и дълъг римски нос. Носеше безупречна униформа, тъмно-синя куртка, бродирана с злато и опасена от кръстосани червени ленти. В очите на Дю Кампион контра-адмиралът беше готов по-скоро за парад, отколкото за битка. След като малко си поигра с ключалките на тежкия съндък, Вилньов каза. Разбрах, че сте един от савънтс на Наполеон. Това бе дума на Бонапарт, която дразнеше Дю Кампион и някои от останалите. Те бяха учени и изследователи, събрани от генерал Наполеон и изпратени в Египет, където той твърдеше, че ще открият съкровища, както за тялото, така и за душата. Дю Кампион беше изгряващ специалист в новата дисциплина, превода на древни езици, а нямаше по-мистериозно и по-обещаващо място в това отношение от земята на фараоните и сфинкса. И Дю Кампион не беше просто един от савънтс. Наполеон лично го беше избрал, за да търси истината в една мистериозна легенда. Обеща му и голяма награда, включително богатство, което Дю Кампион не би могъл да спечели и за 10 живота, както и земи, които щяха да му бъдат дарени от новата република.
Щеше да получи медали, слава и почести, но първо трябваше да открие нещо, за което се носеха слухове, че съществува в земята на фараоните, начин да умреш и да се върнеш отново към живота. За един месец Диокампион и малкият му отряд отнесоха всичко, което можеше да се отнесе, от място, което египтяните наричаха град на мъртвите. Отнесоха папирусови свитъци, каменни плочки и надписи от всякакъв вид. Онова, което не можеха да отнесат, копираха. Аз съм част от Комисията за наука и изкуство, каза Диокампион, използвайки официалното име, което предпочиташе. Вилньов не изглеждаше впечатлен. И какво качихте на борда на кораба ми, комисарю? Диокампион се стегна. Не мога да ви кажа, адмирале. Съндъците трябва да останат затворени по заповеди на самия генерал Наполеон. Тяхното съдържание не може да се обсъжда. Вилньов изглеждаше все така невпечатлен. Те винаги могат да бъдат запечатани отново. Е, дайте ми ключа. Адмирале, предупреди го Диокампион, генералът няма да остане доволен. Генералът не е тук. Сопна се Вилньов. Наполеон вече беше могъща фигура на своето време, но още не беше станал император. Директорията, съставена от петима мъже, които предвождаха революцията, все още управляваше, докато останалите се бореха за власт. Все пак Диокампион не разбираше действията на Вилньов. Наполеон не беше човек, с когото можеш да си играеш, нито пък адмирал Брюе, който беше прекият командир на Вилньов и в момента се сражаваше за живота си съвсем близо до тях. Защо Вилньов се занимава с такива неща, когато трябва да се бие с Нелсън? Ключът. Настоя Вилньов. Диокампион спря с колебанията и взе благоразумно решение. Свали ключа от врата си и му го подаде. Предавам съндъците на вашите грижи, адмирале. И правилно, отвърна Вилньов. А сега ме оставете. Диокампион се обърна, но спря рязко и се осмели да попита. Ще се включим ли скоро в битката? Адмиралът изви вежда, сякаш въпросът беше абсурден. Нямаме такива заповеди. Заповеди. Няма никакви сигнали от адмирал Брюе на Ориент. Адмирале, каза Диокампион, англичаните ги удрят от двете страни. Сигурно не е време да чакате заповед. Вилньов внезапно се изправи и се понесе към него като нападаш бик. Как смеете да ми нареждате? Не, адмирале, аз просто. Вятърът е насрещен, сопна се Вилньов и махна пренебрежително с ръка. Трябва да обиколим целия залив, за да се включим в битката. По-лесно ще е адмирал Брюе да се върне назад към нашата позиция, за да ни позволи да го подкрепим. Но за сега явно решава да не го прави. Но нали няма просто да стоим тук? Вилньов грабна един кинжал от писалището си. Ще ви убие на място, ако отново ми заговорите така. Какво знаете вие за мореплаване и битки, Савонт? Диокампион разбра, че е престъпил границата. Моите извинения, адмирале. Денят беше тежък. Оставете ме, каза Вилньов. И бъдете благодарен, че не плаваме към битката, защото щях да заповядам да ви качат на носа с камбана на раменете, за да могат британците да се целят във вас. Диокампион отстъпи, поклони се леко и изчезна от погледа на адмирала възможно най-бързо. Качи се горе, откри празно място на предната палуба и се загледа в касапницата в далечината. Дори от тук яростта изглеждаше трудна за проумяване. За няколко часа двете флотилии се бяха обстрелвали от съвсем близо, борд до борд, мачта към мачта, стрелците по горните палуби се опитваха да убият всеки, когато видеха на открито. Цекъръч, помисли си Диокампион. Каква смелост! Но смелостта нямаше да е достатъчна. Всеки британски кораб стреляше по 3-4 пъти на всеки изстрел от французите. И благодарение на неохотата на Вилньов битката участваха повече техни кораби. В центъра на сражението 3 от корабите на Нелсън обстрелваха Ориент и го превръщаха в неразпознаваема развалина. Красивите му линии и извисяващите се мачти вече ги нямаше. Дебелите дъбови бордове бяха на трески. И макар че няколко оцелели оръдия продължаваха да гърмят, Диокампион виждаше, че корабът умира. Той забеляза как пламъците тичаха като живак по главната палуба. Стрелкаха се насам-натам, не знаеха милост, докато се изкачваха по спуснатите платна и се гмурваха през отворените люкове към трюма. Внезапно зарево заслепи Диокампион, макар че беше затворил очи. Последва гръм, по-силен от всичко, което някога бе чувал. Той политна назад от ударната вълна, която обгори лицето и косата му.
Падна настрани, като се опитваше да си поеме дъх, претърколи се няколко пъти, за да угаси пламъците по пълтото си. Когато най-сетне вдигна поглед, беше ужасен. Ориент го нямаше. Огънят гореше по водата в широк кръг около отломките. Взривът беше така силен, че още 6 кораба горяха, 3 от английската и 3 от френската флота. Грохотът на битката утихна, докато моряци с помпи и ведра отчаяно се опитваха да спасят корабите си от разрушение. Огънят сигурно е стигнал до склада с барут, прошепна тъжно един френски моряк. Дълбоко в трюма на всеки боен кораб имаше стотици бурета с барут. И най-малката искра беше опасна. Сълзи се стичаха по лицето на моряка и макар че усещаше гадене, Дюкампион бе твърде изтощен, за да покаже някакво чувство. Когато потеглиха от Абукир на борда на Ориент имаше повече от 1000 души. Дюкампион също беше пътувал с него, беше вечерял с адмирал Брюе. Почти всички, които познаваше на това пътуване, бяха на този кораб, дори децата, синовете на офицерите, някои едва на 11 години. Докато се взираше в опустошението, той не можеше да си представи, че дори един от тях е оцелял. Отидоха на празно, освен съндъците, които Вилньов си беше присвоил, усилията на месеца му в Египет и шансът на живота му. Дюкампион се свлече на палубата. Египтяните ме предупредиха, каза той. Предупредили са те. Повтори морякът. Да не взимам камъни от града на мъртвите. Твърдяха, че ще ме сполети проклятие. Проклятие. Аз им се изсмях и на тях, и на глупавите им суеверия. Но сега. Опита да се изправи, но се стовари на палубата. Морякът дойде да му помогне и да го свали долу. Там той зачака неизбежната атака на англичаните, за да ги довършат. Тя дойде при зори, когато британците се прегрупираха и започнаха атака срещу остатъка от френската флота. Но вместо ответен огън и ужасяващото скърцане на гради, пробивани от метални гюлета, Дюкампион чу само вятърът, когато Гийом Тел започна да се движи. Излезе на палубата и видя, че плават на северо-исток с пълни платна. Британците ги следваха, но бързо изоставаха. По някой облак дим маркираше безсмислените им усилия да оцелят Гийом Тел от толкова далече. И скоро дори платната им вече почти не се виждаха на хоризонта. До края на дните си Емил Дюкампион щеше да подлага на съмнение смелостта на Вилньов, но никога не издаде коварството му, а винаги твърдеше, че му дължи живота си. До средата на сутринта Гийом Тел и още 3 кораба под командването на Вилньов бяха избягали от Нелсън и неговите братя по оръжие. Отправяха се към Малта, където Дюкампион щеше да прекара остатъка от живота си в работа, проучвания и дори кореспонденция с Наполеон и Вилньов, като през цялото време щеше да се чуди какво ли е станало с изгубените съкровища, които бе отнесъл от Египет. 2. Товарен кораб Торино, на 130 км западно от Малта, наши дни. Торино беше 300 футов товарен кораб с стоманен корпус, построен през 1973 година. С напредналата си възраст, малките си размери и бавната скорост, той вече не беше нищо повече от крайбрежен кораб, който изпълняваше кратки курсове през Средиземно море, до най-различни малки островчета между Либия, Сицилия, Малта и Гърция. Час преди зазоряване той плаваше на запад, на 130 км от последната си спирка в Малта и се отправяше към малкия, контролиран от италианците остров Лампедуза. Макар че беше още много рано, неколцина мъже се бяха събрали на мостика. Всички бяха нервни и с основание. През изминалия час един необозначен кораб без светлини ги следваше. Все още ли приближават? Въпросът дойде като вик от капитана, Константин Брако, едър мъж с ръце на хамалин, прошарена коса и четина по лицето, която дращеше като шкурка. С ръка на руля, той чакаше отговора. Е! Корабът е още там, отвърна помощник капитанът. Следва ни и ускорява. Изключете всички светлини, нареди Брако. Друг от екипажа натисна серия от ключове и Торино потъна в мрак. Стъмен кораб Брако смени отново курса. Това няма да ни донесе голяма полза, ако имат радар или уред за нощно виждане, каза помощник капитанът. Но ще ни спечели малко време, отвърна Брако. Може би са митничари. Попита друг от екипажа. Или италианската брегова охрана. Брако поклати глава. Дето с късмет. Помощник капитанът знаеше какво има предвид той. Мафията. Брако кимна. Трябваше да платим. Въртим контрабанда в техни води. Те искат своя дял.
Тъй като си мислеше, че ще успее да се изплъзне в нощта, Брако беше рискувал. Но съдбата беше решила друго. «Извадете оръжията», каза той. «Ще трябва да се бием». «Но, Константин», отвърна помощник капитанът. «Това ще свърши зле с този товар». Палубата на Торино беше натоварена с контейнери, но в повечето от тях бяха скрити цистерни, големи колкото градски автобуси и пълни с втечнен пропан. Те принасяха и друга контрабанда, включително 20 варела с някаква мистериозна субстанция, качена на борда от клиент от Египет, но поради скочилите цени на горивата в цяла Европа именно пропанът носеше големите пари. «Дори контрабандистите трябва да плащат данъци», промърмори си Брако. С парите за защита, транзитните такси и таксите по пристанищата, криминалният синдикат беше също толкова лош като правителствата. Сега ще си платим двойно. С пари и товар. Може би дори тройно, ако искат да послужим за назидание. Помощник капитанът кимна. Той нямаше желание да плаща за чуждо гориво с живота си. Ще извади оръжията, каза той. Брако му хвърли ключ. Събуди мъжете. Ще се бием или ще умрем. Помощник капитанът тръгна към оръжейната и спалните помещения на долната палуба. Когато изчезна, друга фигура влезе на мостика. Пътник, който се подвизаваше под странното име Амонта. Брако и екипажът го наричаха египтянина. Слаб и висок, с дълбоко поставени очи, бръсната глава и кожа с цвят на карамел, той никак не изглеждаше внушително в очите на Брако. Всъщност, капитанът дори се чудеше защо някой би избрал такъв жалък ескорт за товар, който според него беше варели с хашиш или някаква друга дрога. «Защо корабът е тъмен?» Попита направо Амонта. «Защо променяме курса?» «Не се ли сещаш защо?» След миг размисъл египтянинът като че ли разбра. Извади 9-мм пистолет от колана си, отпусна го до тялото си и отиде до вратата, откъдето се вгледа в тъмната морска шир. «Зад нас», каза Брако. Още докато изричаше това, капитанът разбра, че е сгрешил. Два лъча грейнаха отдясно на носа, единият озари мостика с ослепително сияние, а другият – перлата. Две надуваеми лодки приближаваха. Брако инстинктивно обърна кораба към тях, но нямаше смисъл, те описаха широка дъга и обърнаха, като бързо последваха курса и ми ускориха. Бяха хвърлени абордажни куки, те се закачиха за трите метални въжета, които служеха като перила на кораба. След секунди две групи въоръжени мъже започнаха да се изкачват към палубата на Торино. Прикриващ огън отекна от лодките. Дори когато един от кос разби прозореца на мостика и рикошира в стената, египтянинът не потърси укритие. Вместо това пристъпи спокойно зад дебелата преграда, погледна навън и стреля няколко пъти. За изненада на Брако, Амонта беше оцелил двама от нападателите с съвършени изстрели в главата въпреки пълния мрак и трудния ъгъл. Третият изстрел изгаси единия прожектор, който беше насочен към тях. След това египтянинът отстъпи назад, без да бърза и без излишни движения, и последва автоматичен откос. Брако остана на палубата, докато куршумите трещяха из мостика. Един ожули ръката му. Друг разби бутилка самбука, която той пазеше за късмет. Щом течността се разтече по палубата, Брако реши, че това е лош знак. Трите кафеени зърна в бутилката трябваше да са предвестници на просперитет, здраве и щастие, но не се виждаха никъде. Вече ядосан, Брако извади своя пистолет от раменния си кобур и се приготви да се бие. Погледна към египтянина, който все още стоеше прав. Поведението и точността му бяха променили мнението на Брако за него. Той не знаеше кой е този човек, но внезапно осъзна, че се взира в най-смъртоносния мъж на кораба. «Добре поне, че е на наша страна», помисли си. «Отлична стрелба», извика. «Може би съм те подценил». «Може би съм искал да ме подцениш», отвърна египтянинът. Още изстрели изгърмяха в тъмното, този път от кърмата на кораба. В отговор Брако стана и стреля през разбития прозорец, насляпо. «Хабиш муниции», каза египтянинът. «Печеля време», каза Брако. «Времето е на тяхна страна. На борда на кораба ти се качиха поне десетина мъже. Може би повече. Още една гумена лодка приближава кърмата». Втора престрелка от към кърмата потвърди думите му. «Лоша работа», отвърна Брако. «Шкафът с оръжията е на долната задна палуба. Ако хората ми не успеят да стигнат до него или да се върнат оттам, онези ще са много повече от нас». Египтянинът тръгна към вратата, открехна я и се вгледа по прохода.
Явно вече е така. Чу се тропот и Брако се приготви за бой, но египтянинът отвори вратата, за да пропусне един куцащ, окървавен моряк. Те превзеха долната палуба, успя да каже той. Къде са пушките? Морякът поклати глава. Не можахме да стигнем до тях. Държеше се за корема и кръвта му изтичаше от огнестрелна рана. Той се свлече на пода и остана да лежи там. Нападателите напредваха към носа и застрелваха всеки по пътя си. Брако остави руля и се опита да помогне на ранения. Остави го, каза египтянинът. Трябва да вървим. Брако не искаше да го прави, но виждаше, че е твърде късно. Вбесен и жаден за кръв, той свали предпазителя на пистолета си и пристъпи към люка. Беше готов за битка и каквото ще да става, но египтянинът го сграбчи и го задържа. Пусни ме, настоя Брако. Значи да умреш без полза. Те избиват екипажа ми. Няма да ги оставя да го правят без никакъв отпор. Екипажът ти няма значение, отвърна студено Амонта. Трябва да стигнем до товара ми. Брако беше смаян. Ти наистина ли си мислиш, че ще се измъкнеш от тук с твоя хашиш? Във врелите има нещо много по-силно, каза египтянинът. Достатъчно силно, за да спаси корабът и от тези глупаци, ако успеем да стигнем на време до него. А сега ме заведи там. Докато египтянинът говореше, Брако забеляза странен блясък в очите му. Може би, само може би, все пак не лъжеше. Хайде! Следван от египтянина, Брако излезе през разбития прозорец на мостика и скочи на най-близкия товарен контейнер. Разстоянието беше към 2 метра, той се приземи с силен тътен и натърти коляното си. Египтянинът кацна до него, веднага приклекна и се обърна. Твоят товар е в първата редица контейнери, обясни Брако. Последвай ме. Те хукнаха да бягат, като скачаха от контейнер на контейнер. Когато стигнаха до предната редица, Брако се спусна между контейнерите на палубата. Египтянинът остана с него и се скриха за миг между двете огромни метални кутии. Сега стрелбата беше много по-нарядко, изстрел тук, после там. Битката приключваше. Този е, каза Брако. Отвори го, нареди египтянинът. Брако отвори с капитанския ключ катинара и дръпна силно лоста, който залостваше вратата. Потрепна, когато старите панти изскърцаха пронизително. Влизай, нареди египтянинът. Брако пристъпи в мрака на контейнера и включи фенерче. Една от цилиндричните цистерни с пропан заемаше по-голямата част от пространството, но до задната стена бяха белите врели с товара на египтянина. Брако отведе Амонта до тях. Сега какво? Попита Брако. Египтянинът не отговори. Вместо това свали капака на един от врелите и го сложи настрани. За изненада на Брако от ръба на врела се разля бяла мъгла, която се спусна надолу. Тече назад. Попита той, щом усети внезапния студ. Какво има вътре, за Бога? Амонта продължаваше да не му обръща внимание, действаше в мълчание, извади една криогенно охладена бутилка с странен символ. Докато се взираше в него, Брако започна да загрява, че вероятно това е нервно-паралитичен газ или някакво биологично оръжие. Те това ли търсят, попита той, като скочи към египтянина и го сграбчи. Не искат пропана или пари за защита. Искат теб и този химикал. Ти си причината да избият хората ми. Нападението му хвана египтянина неподготвен, но той се окопити бързо. Освободи се от Брако, изви една от грамадните му ръце зад гърба и го хвърли на земята. Миг след като се стълполи, Брако усети тежестта на египтянина на гърдите си. Погледна към две безмилостни очи. Вече не ми трябваш, каза египтянинът. Остра болка прониза Брако, когато триъгълен кинжал се заби в корема му. Египтянинът го изви, извади го и се изправи. Агонизирайки, Брако се напрегна и после се отпусна. Главата му се удари в металния пот на контейнера, докато той притискаше корема си и усещаше тъмната топла кръв, която се пропиваше в дрехите му. Щеше да е бавна и мъчителна смърт. Смърт, която египтянинът не виждаше нужда да ускорява, докато бавно и спокойно бършеше кръвта от дебелото триъгълно острие, после го плъзна пак в ножницата, извади сателитен телефон и натисна само един бутон. Корабът ни беше нападнат, каза на някого в другия край на линията. Явно престъпници. Последва дълга пауза и после египтянинът поклати глава. Твърде много са, за да се бия. Да, знам какво трябва да се направи. Тъмната мъгла няма да попадне в чужди ръце. Напомни за мен на Озирис. Ще се видим в отвъдното.
Затвори, тръгна към другия край на цистерната с пропан и използва голям извит ключ, за да отвори една клапа. Газът започна да изтича с силно съскане. След това той извади малък експлозив от джоба на пълтото си, прикрепи го към стената на цистерната и включи таймера. После се върна в предната част на контейнера, отвори леко вратата и се плъзна навън в мрака. Дори докато лежеше в лаква от собствената си кръв, Константин Брако знаеше какво го очаква. Въпреки че така или иначе с него беше свършено, той реши да се опита да спре експлозията. Претърколи се, сумтейки от болка при всяко движение. Успя да пропълзи до края на цистерната, като остави кървава дира след себе си. Опита се да затвори клапата с гаечния ключ, но установи, че няма сили да държи тежкия инструмент. Пусна го на палубата и се примъкна напред, като крещеше от болка. От миризмата на пропана му се гадеше, болката в червата му гореше като огън в него. Очите му започнаха да го предават. Той откри експлозива, но едва виждаше бутоните по панела на таймера. Дръпна го и го откачи от цистерната точно когато вратите на контейнера се отвориха. Брако се обърна. Двама мъже се втурнаха вътре с насочени оръжия. Стигнаха до него и видяха таймера в ръката му. Той стигна до нула, гръмна в ръката на Брако и възпламени пропана. Контейнерът се взриви в ослепителна бяла светлина. Силата на експлозията размести предните контейнери и ги запрати през борда към морето. Брако и двамата мъже от мафията се изпариха за част от секундата, но това, което стори Брако, осуети плана на египтянина. След като бе свален от дебелата стоманена стена на цистерната с пропан, зарядът не беше достатъчно силен, за да я пробие. Вместо това предизвика ярка експлозия и запали огромен огън, подхранван от пропана, който все още изтичаше от отворената клапа. Езикът на пламъка се изстреля право нагоре от цистерната, като изгаряше всичко, до което се докоснеше. Когато цистерната се наклони, върхът на пламъка се насочи надолу, към палубата. Докато оцелелите престъпници бягаха, стоманената палуба под цистерната започна да омеква и поддава. До няколко минути тя стана толкова слаба, че единият край на тежката цистерна пропадна през нея. Сега тя се бе килнала под странен ъгъл и струята огън се пренасочи по стената й. От тук нататък всичко вече беше само въпрос на време. Горящият кораб продължи още 20 минути на запад, плаващо огнено кълбо, което можеше да се види от километри. Малко преди зазоряване попадна на риф. Само на половин миля от брега на Лампедуза. Ранобудните на острова излязоха да видят сиянието и да направят снимки. В това време цистерната с пропан се разкъса, 15 000 галона газ под налягане се взривиха и на хоризонта се появи ослепителна експлозия, по-ярка от изгряващото слънце. Когато блясъкът започна да отслабва, носът на Торино го нямаше, корпусът беше разцепен като консервна кутия. Над него облак тъмна мъгла се носеше към острова, увиснал на бриза като дъжд, който сякаш никога не стига до земята. Морските птици започнаха да падат от небето, стоварваха се във водата с плясък или тупваха по пясъка. Мъжете и жените, които бяха излезли да гледат спектакъла, хукнаха да се скрият, но пипалата на носещата се мъгла бързо ги настигнаха и те падаха по земята внезапно, както чайките бяха паднали от небето. Носена от вятъра, черната мъгла помете острова и продължи на запад. След себе си остави само тишина и осеяна с неподвижни тела земя. 3. Средиземно море, 30 км източно от Лампедуза. Една тъмна фигура се носеше бавно към морското дъно, в контролирано спускане. Погледнат отдолу, водолазът приличаше повече на вестител, спускащ се от небесата, отколкото на човек. Фигурата му бе огромна заради двете кислородни бутилки, големия хамут и реактивната раница на гърба, която имаше тентурести крилца. Към този образ се добавяше ореол светлина от двете закачени на раменете лампи, които хвърляха жълто сияние в мрака. С достигането на 30 метра дълбочина и приближаването към морското дъно, той лесно различи кръгчето светлина на дъното. В него група облечени в оранжево водолази разкопаваха откритие, което щеше да е принос към епическата история на пуническите войни между Картаген и Рим. Той стигна до дъното, на около 15 метра от осветената работна зона, и потупа по ключа на интеркома с дясната си ръка. Тук е Остин, каза в монтирания в шлема микрофон. На дъното съм и продължавам към разкопките. Прието, отвърна в ухото му леко разкривен глас. Завалай от сън те чакат.
Кърт Остин включи ускорителите, издигна се леко от дъното и се понесе към разкопките. Макар че повечето гмуркачи имаха стандартни костюми, Кърт и още двама изпробваха новия подобрен твърд костюм, който поддържаше постоянно налягане и им позволяваше да се гмуркат и да се издигат на повърхността, без да спират за декомпресия. За сега Кърт смяташе, че костюмът е лесен за употреба и удобен. Не беше изненадващо, че е малко едричък. Когато стигна до осветената зона, той подмина монтирания триножник с подводния прожектор. Подобни прожектори бяха поставени по целия периметър на работната зона. Те бяха свързани с кабели към група от подобни на вятърни мелници турбини, поставени на известно разстояние. Течението задвижваше перките на турбините и произвеждаше електричество за прожекторите, което позволяваше разкопките да протичат по-бързо. Кърт продължи, мина над кърмата на древния кораб и спря от другата страна. «Я вижте кой се появи най-после», каза един дружелюбен глас в шлема му. «Нали ме знаеш», отвърна Кърт. «Чакам да свършите тежката работа, после се гмуркам и обирам славата». Другият се засмя. Нищо не можеше да е по-далече от истината. Кърт Остин отиваше първи на мястото и бе способен да работи по обречен проект от чист инат, докато някак не го съживи или докато буквално не изпробва всеки вариант. «Къде е завала?» попита Кърт. Другият водолаз посочи настрани, почти към мрака. «Твърди, че трябва да ти покаже нещо важно. Сигурно е намерил стара бутилка с джин». Кърт кимна, включи раницата и се понесе към мястото, където Джо Завала работеше с друг водолаз на име Мишел Утсън. Те разкопаваха секция около носа на кораба и бяха сложили пластмасови щитове, за да не могат пясъкът и тинята да покрият онова, което бяха извадили. Кърт видя, че Джо се изправи леко и после чу ведрият глас на приятеля си по интеркома. «Най-добре се прави на заета», каза Джо. «Ел шеф ще ни направи посещение». Технически беше вярно. Кърт беше директор с специално назначение към Националната агенция за морско и подводно дело, доста интересен клон на федералното правителство, който се занимаваше с мистериите на океана, но Кърт не успяваше да се държи като типичния шеф. Предпочиташе екипния подход, поне докато не се наложеше да вземе трудни решения. Тях ги взимаше сам. Това според него беше отговорността на водача. Колкото до Джо Завала, той беше по-скоро негов съучастник, отколкото служител. Двамата бяха преживели какво ли не през годините. Само през последната бяха замесени в откриването на кораба Ларата, който се смяташе за потънал през 1909 година. И се озоваха в тунел за нападение под демилитаризираната зона между Северна и Южна Корея, и спряха международна фалшификаторска операция, която беше така сложна, че се използваха само компютър и нито една печатарска машина. След това двамата бяха готови за ваканция. Експедиция за откриване на реликви на дъното на Средиземно море звучеше точно като освежаващ тоник. «Чух, че вие двамата се размотавате тук долу», пошегува се Кърт. «Дойдох да сложа край на това и да ви намаля надниците». Джо се засмя. «Не би уволнил човек, който тъкмо ще ти плаща облак, нали? Ти, да платиш? Това не мога да го повярвам». Джо посочи към откритите ребра на древния кораб. «Помниш ли какво ми каза, когато за първи път видяхме ултразвуковото сканиране на морското дъно в дълбочина? Казах, че корабът е картагенски, спомни си Кърт. А ти се обзаложи, че е римска галера, което, за мой най-голям ужас, се оказа вярно, ако се съди по извадените артефакти. Ами ако съм прав само на 50%, тогава ще кажа, че си се справил по-добре от обикновено». Джо пак се засмя и се обърна към Мишел. «Покажи му какво намерихме». Тя махна на Кърт и насочи светлините си към разкопания участък. Там, където дългият заострен шип, който бе представлявал таранът на носа на римската галера, беше забит в друг вид дърво. Там, където тя и Джо бяха разкопали пясъка, Кърт видя струшен корпус на втори кораб. «Какво е това?» попита той. «Това, приятелю, е корвус», каза Джо. Тази дума означаваше гарвен, а древният железен шип наистина приличаше на острата човка на гарвен, откъдето вероятно идваше името му. «В случай, че си забравил», продължи Джо, «римляните са били слаби моряци. Далеч под нивото на картагенците.
но били по-добри войници и намерили начин да обърнат това в своя полза, като удрят враговете си с таран, забиват тази желязна човка в корпуса на кораба и после свъжен мост се прехвърлят на борда му. С тази тактика те обръщали всеки близък бой в морето в ръкопашна битка. Значи имаме два кораба. Джо кимна. Римска тримера и картагенски кораб, все още свързани от корвуса. Това е бойна сцена от преди 2000 години, застинала във времето. Кърт беше смаян от това откритие. Но как са потънали така? Вероятно при сблъсъка корпусите им са се пропукали, предположи Джо. Римляните вероятно не са могли да освободят корвуса, докато корабите са потъвали. Потънали са заедно, свързани за вечността. Което означава, че и двамата сме прави, каза Кърт. Предполагам, че няма да ми платиш онзи долар. Долар ли? Попита Мишел. От месец не спирате да говорите за този облак, заради някакъв си жалък долар? Всъщност всичко е заради правата над хваленето, каза Кърт. Освен това той продължава да ми намалява надницата, рече Джо. За това само толкова мога да си позволя да заложа. И двамата сте изумителни, каза тя. Кърт би се съгласил с гордост с това, но нямаше тази възможност, защото друг глас се чу по интеркома и го прекъсна. Надпис на монтирания в шлема дисплей потвърждаваше, че обаждането идва от морски дракон на повърхността. Малкото катинарче с името му и името на Джо до него показваше, че разговорът е насочен само към тях двамата. Кърт, Гарие, каза гласът. Завалачувате ли ме? Гари Рейнолдс беше капитанът на морски дракон. Високо и ясно, каза Кърт. Виждам, че си на частния канал. Проблем ли има? Опасявам се, че да. Получихме зов за помощ. И не съм сигурен как да реагирам. Защо? Защото обаждането не е от кораб, каза Рейнолдс. Идва от Лампедуза. От острова. Лампедуза беше малък остров с население от 5000 души. Той беше италианска територия, но се намираше по-близо до Либия, отколкото до южния край на Сицилия. Морски дракон спираше там за една нощ всяка седмица, за да вземе провизии и зареди гориво, преди да се върне на позиция над разкопките. Дори сега на брега имаше петима членове на НАМТ, които се занимаваха с логистиката и каталогизираха артефактите, открити при разкопките. Джо зададе очевидния въпрос. Защо някой на остров ще предава зов за помощ по морския канал? Нямам представа, каза Рейнолдс. Момчетата от радиорубката са били достатъчно съобразителни, за да включат на запис, когато осъзнали какво чуват. Изслушахме го няколко пъти. Малко е накъсано, но определено идва от Лампедуза. Ще ни го пуснеш ли? Мислех си, че никога няма да поискаш, каза Рейнолдс. Почакай. След няколко секунди Кърт чу жужене от статично електричество и малко забавене, преди един глас да заговори. Той не можа да различи първите няколко думи, но после сигналът се изчисти и гласът стана по-силен. Беше женски. Жена, която звучеше едновременно спокойно, но все пак има отчаяна нужда от помощ. Тя говори на италиански 20 секунди и после мина на английски. Пак повтарям, аз съм доктор Рената Амброзини. Нападнаха ни. Сега сме в капан в болницата. Отчаяна нужда от помощ. Запечатани сме и кислородът ни свършва. Моля, отговорете. Последва няколко секунди прашене и съобщението се повтори. Някакъв трафик по спешните честоти. Попита Джо. Нищо, каза Рейнолдс. Но просто за всеки случай се обадих на логистичния екип. Никой не вдигна. Това е странно, каза Джо. Някой трябва да стои при радиото постоянно, докато са там. Кърт се съгласи. Обади се на някой друг, предложи той. В пристанището има участък на италианската брегова охрана. Виж дали ще можеш да събудиш командира. Вече се опитах, каза Рейнолдс. Опитах и по сателитния телефон, в случай че нещо пречи на радиото. Всъщност набрах всеки номер, който открих, в Лампедуза, включително на местната полиция и заведението, където си поръчахме пица при първата ни нощ там. Никой не отговаря. Не искам да звуча като истерик, но по една или друга причина целият остров мълчи. Кърт не беше човек, който прибързва с заключенията, и все пак жената беше използвала думата нападнаха. Свържи се с италианските власти в Палермо, каза той. Зовът за помощ си е зов за помощ, дори ако не идва от кораб. Кажи им, че отиваме да видим с какво можем да помогнем.
Предположих, че ще решиш нещо такова, каза Рейнолдс. Проверих графика на гмурканото. Джо и Мишел могат да излязат с теб. Всички други трябва да влязат в резервуара. Кърт очакваше това. Съобщи новината на останалите от екипа. Те бързо оставиха инструментите си, изключиха прожекторите и започнаха много бавното си издигане за среща с резервуара за декомпресия, който висеше на въжета. С него те щяха да бъдат изтеглени безопасно на повърхността. Кърт, Джо и Мишел стигнаха до повърхността със своите твърди костюми и Кърт вече сваляше оборудването си, когато Рейнолдс им съобщи още лоши новини. Нито дума не се чувала от Лампедуза. Нямало военни, нито брегова охрана на повече от 100 км от острова. Зареждат 2 хеликоптера в Сицилия, но няма да са готови още половин час, а имат час път оттам. До тогава вече ще сме на плажа, ще си довършваме десерта и ще си поръчваме чаши вино преди лягане, каза Джо. Затова ни молят да идем да огледаме, обясни Рейнолдс. Явно ние сме най-близкото нещо до официално правителствено присъствие в района. Дори нашето правителство да е от другата страна на Атлантика. Добре, каза Кърт. За първи път няма да трябва да молим за разрешение или да игнорираме нечие предупреждение. Вече обърнах кораба в правилната посока, каза Рейнолдс. Кърт кимна. И не пести тягата. 4. Когато морски дракон наближи Лампедуза, първият признак на проблем беше плащаницата от тъмен мазен дим, която се издигаше над острова. Кърт фокусира мощния бинокъл натам. Какво виждаш? Попита Джо. Някакъв кораб. Близо до брега. Танкер. Не знам. Димът е много. Виждам само изгорял и разкривен метал. Обърна се към Рейнолдс. Да идем да го огледаме. Морски дракон промени курса и димът над тях стана още по-гъст и черен. Вятърът носи този дим право през острова, отбеляза Джо. Интересно какво ли носи? Ако е нещо токсично, каза Кърт. Нямаше нужда да довършва изречението. Онази докторка каза, че са в капани им свършва кислородът, добави Джо. Аз си представях как болницата се е срутила след експлозия или земетресение, но явно е имала предвид, че се крият от дима. Кърт отново погледна през бинокъла. Предната част на кораба приличаше на разкъсана от гигантска отворачка за консерви, всъщност половината кораб го нямаше. Остатъкът от корпуса беше черен от сажди. Сигурно е надрив, каза Кърт. Иначе щеше да е потънал. Не виждам име. Някой да се обади в Палермо и да им каже какво сме открили. Ако успеят да определят какъв е този кораб, може да разберат какво е носил. Ще се обадя, каза Рейнолдс. И, Грей, добави Кърт, сваляйки бинокъла. Дръж ни по вятъра. Рейнолдс кимна. Не е нужно да ми го повтаряш. Той нагласи курса и намали скоростта, докато предадат новината. Когато бяха на 450 метра от товарния кораб, един моряк извика от предната палуба. Вижте! Рейнолдс изключи двигателя и морски дракон спря, докато Кърт излизаше на палубата. Видя, че морякът му сочи някакви фигури във водата. Бяха дълги 15 стъпки, подобни на торпеда и отцветени в тъмно сиво. Гринди, каза морякът. 4 големи. 2 малки. И са обърнали коремите, кимна Кърт. Китовете буквално се носеха легнали настрани, обградени от водорасли, мъртва риба и сепии. Каквото и да е станало на този остров, е засегнало и водата. Няма да е от товарния кораб, каза някой друг. Кърт се съгласи, но не отговори. Беше зает да оглежда безжизнените морски животни, които се носеха по край тях. Чуваше как Джо говори с италианските власти по радиото, докладваше за откритието. Забеляза, че не всички сепии са мъртви. Някои се бяха залепили една за друга, увили късите си пипалца като в спазматична прегръдка. Може би трябва да се махаме от тук, предложи морякът, като дръпна ризата си, за да покрие носа и устата си, сякаш да спре отровата, която може би се носи из въздуха. Кърт знаеше, че тук са в безопасност, защото бяха далече от товарния кораб, по вятъра, и нямаше и помен от дим във въздуха. Но пък трябваше да мисли за безопасността на екипажа си. Надникна пак в каютата. Отдалечи ни още километър и половина, каза той. И наблюдавай дима. Ако вятърът се промени, трябва да се отдалечим, преди да ни е достигнал. Рейнолдс кимна, натисна дросела и завъртя руля. Когато корабът ускори, Джо сложи пак микрофона на радиото на поставката му. Какво става?
Казах им какво сме открили, отвърна Джо. По данни на италианската служба за сигурност от снощи, предполагат, че товарният кораб е Торино. Какво е принасил? Машинни части и текстил, предимно. Нищо опасно. Текстил, друг път, каза Кърт. Кога се очакват онези хеликоптери? След 2 или 3 часа. Какво стана с излитането до половин час? Излетели са, каза Джо. Но според нашия рапорт са се върнали в Сицилия да презаредят, докато екипа за работа с опасни материали се събере. Не мога да ги виня, отвърна Кърт. Все пак не спираше да мисли за лекарката, която им се обади, и за екипа от НАМПТ, които още не отговаряха на обажданията, да не споменаваме за 5000 други мъже, жени и деца, които живееха на Лампедуза. Взе бързо решение. Единственото, което съвестта му позволяваше. Нека приготвят лодката, отивам да потърся приятелите ни. Рейнолдс чу това и веднага каза. Ти да не откачи. Вероятно, каза Кърт. Но ако ще чакам 3 часа, за да разбера дали нашите са живи или мъртви, със сигурност ще откача. Особено ако се окаже, че сме можели да ги спасим, а сме се размотавали. Аз идвам с теб, каза Джо. Рейнолдс ги погледна строго. И как смятате да не умрете от онова, което очевидно е убило останалите хора на острова? Ами имаме херметизирани шлемове и много чист кислород. Ако сме с тях, всичко ще е наред. Някои невротоксични газове реагират с кожата, изтъкна Рейнолдс. Тогава си имаме водолазни костюми, които са непромокаеми, изстреля Кърт. Това ще свърши работа. И можем да сложим ръкавици и да залепим пролуките, добави Джо. Стиксо ли? Попита Рейнолдс. Ще заложите живота си на здравината на едно тиксо. Няма да ни е за първи път, призна Джо. С него съм лепил крило на самолет на времето. Само дето не се получи както очаквах. Това е сериозно, каза Рейнолдс, объркан, че двамата явно имат намерение да го направят. Ще рискувате живота си за нищо. Няма причина да мислите, че някой на острова е още жив. Не е вярно, каза Кърт. Имаме 2 причини. Първо, получихме зов за помощ по радиото, който очевидно е излъчен след онова, което се е случило. Лекарката и още няколко души бяха живи, поне тогава. В болница. Казват, че са запечатани, вероятно за да се предпазят от токсина. И други може да са направили същото. Включително нашите хора. Освен това някои от сепиите не са мъртви във водата. Движат се, посягат една към друга и шават достатъчно, за да ми кажат, че не са готови да бъдат хвърлени все още на барбекюто. Това не е много убедително, каза Рейнолдс. Но за Кърт беше достатъчно убедително. Няма да чакам тук само за да разбера, че там е имало хора, които сме можели да спасим, ако бяхме действали по-бързо. Рейнолдс поклати глава. Знаеше, че няма да победи в този спор. Добре, хубаво. Но какво се очаква да правим ние през това време? Стойте до радиото и гледайте пеликаните, които стоят на онази шамандура, каза Кърт, като посочи 3 бели птици на шамандурата в канала. Ако започнат да умират и да падат в морето, обръщай кораба и се разкарайте от тук възможно най-бързо. 5. На няколко километра оттам една замислена фигура седеше в малка надуваема лодка, която беше открадната от обречения товарен кораб. Амонта беше избягал, като стигна през кърмата до лодката, оборудвана с радио, което екипажът обикновено използваше при огледа на корпуса. Беше едва на 30 метра от кораба, когато дойде експлозията. Твърде близо. Трябваше ударната вълна да го убие, ако не и да го изпепели напълно, но тътенът на експлозията само го стресна. Корабът не беше изчезнал, както очакваше. Нещо се беше объркало. Първият му инстинкт беше да се върне на кораба, но въпреки първоначалната експлозия, той още се движеше и малката лодка нямаше да го настигне. Нямаше какво друго да стори, освен да гледа как корабът продължава, докато не се натъкна на рифа и най-сетне се взриви както трябва. Дори тогава нещата не минаха съвсем добре. Вместо да унищожи криогенно охладения серум, огънят и експлозията го атомизираха и създадоха убийствена мъгла, поразяваща като всеки боен газ. Той гледаше безпомощно как мъглата се разлива на запад и обгръща острова. Опитът му да скрие онова, което той и шефовете му вършеха, сега щеше да се превърне в световна новина. И сякаш в доказателство, той чу зов за помощ по радиото. Идваше от някаква лекарка, която се бе затворила с пациенти в главната болница на острова. Чу ясно как тя казва,
че е видяла облак газ, преди да карантинира себе си и неколцина от останалите. Взе съдбоносно решение. Ако още беше жива, той трябваше да я елиминира, както и всяко доказателство, до което се беше добрала. Бръкна в джоба си, извади предварително напълнена инжекция с подкожна игла и дръпна капака с зъби. След бърз натиск, за да се увери, че няма мехурчета в спринцовката, той я заби в кръка си и натисна бутилото, за да си инжектира противоотровата. Студ пробяга през тялото му заедно с лекарството и за миг ръцете и краката му изтръпнаха. Когато това усещане отмина, той рестартира двигателя на лодката и пое към острова, после продължи по край брега, докато не откри безопасно място за акостиране. Без да се бави, прекоси бързо празния плаж и се качи по стълби, изсечени в скалите, а после тръгна по тесен път над тях. Болницата беше на 3 км оттам и недалеч от летището. Щеше да намери онази лекарка, да убие нея и другите оцелели, и после да тръгне към летището, където щеше да открадне малък самолет и да излети към Тунис или Либия, или дори към Египет, и никой нямаше да разбере, че някога е бил тук. 6. Не е точно облекло за летовници, каза Джо. Да седиш с пълен водолазен костюм в лодка под изгарящото слънце не само, че е неудобно и неприятно, но и направо клаустрофобично. Дори вятърът не ги достигаше през плътните пластове на костюма. По-добре, отколкото да се задушим от отровен дим, каза Кърт. Джо кимна и продължи по курса към брега. Минаваха по край вълнолома към живописното пристанище на Лампедуза, осеяно от десетина малки лодки. Никъде няма жива душа, каза Джо. Кърт погледна отвъд водата към улиците и сградите на пристанището. Предната улица изглежда пуста, каза той. Няма никакви коли. Дори пешеходци. Лампедуза имаше едва 5000 жители, но Кърт бе имал чувството, че половината от тях са на главната улица, особено когато трябваше да отиде някъде. Скутери и малки коли бръмчаха във всички посоки, малки камиони за доставки се стрелкаха през навалицата в онзи уникален за италианците дързък стил, който предполагаше, че половината население е квалифицирано да участва в Формула 1. Полазиха го тръпки, когато видя острова така притихнал. Зави и надясно. Мини по край онази яхта. Можем да тръгнем направо към оперативната сграда. Напряко ли? Ей, там има частен пристан, който е по-близо до нашата сграда от главното пристанище, каза Кърт. Излизал съм за риба няколко пъти там. Ще ни спести много ходене. Джо промени курса и те минаха по край яхтата. Видяха две фигури проснати на палубата. Първата беше на мъж, който явно беше паднал с оплетена във въжетата ръка. Втората беше на жена. Може би трябва. Нищо не можем да направим за тях, каза Кърт. Продължавай. Джо не отговори, продължи по курса и скоро вече връзваха лодката на малкия пристан, за който беше говорил Кърт. Сигурно няма защо да се притесняваме, че някой ще я открадне. Слязоха от лодката с обемните си костюми и бързо стигнаха до алеята на пристана. Още тела лежаха по улицата, включително на двойка на средна възраст с малко дете и куче на каишка. Мъртви птици осейваха тротуара под две дървета. Кърт мина по край птиците и коленичи за миг да огледа двойката. Освен синините и ожулванията при падането нямаше никакво кървене или рана. Сякаш са поразени на място. Без никакво предупреждение, каза Джо. Кърт вдигна очи, огледа се и посочи към следващата улица. Натам. Джо изтичаха две пресечки, преди да стигнат до малката сграда на Нампт, която използваха като логистичен център. Отпред имаше малък гараж, сега пълен с оборудване и осеян с предметите, извадени от потъналите римски кораби. Отзад се намираха четири малки стаи, които се използваха като офиси и спални помещения. Заключено е, каза Джо, като натисна дръжката. Кърт се засили и изрита дървената врата. Ритникът беше достатъчно силен да разцепи дървото и вратата рязко се отвори. Джо влезе вътре и извика. Лариса. Коди. Кърт също извика, макар да се чудеше колко ли звук излиза от шлема. Гласът му като че ли само отекваше в ушите му. Нека проверим задните стаи, каза той. Ако някой е осъзнал, че това е химически газ, най-добрата защита ще е да се скрият в най-вътрешната стая и да я запечатат. Тръгнаха към задната част на сградата и Кърт влезе в една стая, но беше празна. Джо отвори вратата на офиса отсреща и видя друго. Тук. Кърт излезе от празната стая и отиде при него.
паднали по лице на масата седяха четирима от петимата членове на екипа. Сякаш бяха разглеждали карта, когато ги беше сполетяло. На стол наблизо, отпуснат, сякаш просто беше заспал, седеше Коуди Уилямс, специалистът по римски антики, който ръководеше проучването. Сутрешното събрание, каза Кърт. Провери дали няма някой жив. Кърт, те не са. Все пак провери, отвърна строго Кърт. Трябва да сме сигурни. Джо провери хората около масата, докато Кърт проверяваше Коуди, като го свали от креслото на пода. Беше много тежък и отпуснат, като кукла. Разтърси го, но нямаше реакция. Не усещам пулс, каза Джо. Не, че мога да го усетя с тези ръкавици. Джо понечи да свали едната. Не дай, спря го Кърт. Джо се подчини, Кърт извади нож и задържа острието му под носа на Коуди. Нищо, няма кондензация. Не дишат. Отдръпна ножа и положи внимателно главата на Коуди на пода. Какво е принасил този кораб, за Бога? Промърмори Кърт. Не съм чувал за нищо, което може да причини това на цял остров. Освен може би бойни отровни вещества. Джо също беше объркан. И ако си терорист и имаш много от този газ-убиец, защо, по дяволите, ще го използваш тук? Това е просто една точка на картата на Средморето. Тук има само туристи, рибари и водолази. Кърт погледна отново към мъртвите членове на екипа. Нямам представа. Но ти казвам, че ще открием кой направи това. И когато ги открием, ще им се иска никога да не бяха чували за това място. Джо разпозна тона на приятеля си. Той бе пълната противоположност на дружелюбния, вечно ведър маниер на Кърт. В известен смисъл това бе тъмната страна на личността му. Вдруг, типична реакция, не се закачайте с мен. Горко на този, който го направи. Понякога Джо се опитваше да разубеждава Кърт в такива моменти, но сега се чувстваше точно по същия начин. Обади се на морски дракон, каза Кърт. Кажи им какво открихме. Ще потърся ключове. Трябва да стигнем до болницата, а бях до тук с ходенето. 7-8 цилиндровият мотор на джипа изрева и бученето се понесе по притихналия остров. Кърт форсира двигателя няколко пъти, като че ли шумът можеше да разкъса магията, спусната над всичко наоколо. Той включи на скорост и потегли, докато Джо гледаше една карта. Не беше далече, но по пътя имаше десетки катастрофирали коли с димящи радиатори, скутери лежаха по улиците недалеч от проснатите си мъртви водачи. На всяко кръстовище имаше струпване, по всеки тротуар лежаха минувачи. Сякаш е дошъл краят на света, каза мрачно Джо. Град на мъртвите. Близо до входа на болницата още една верижна катастрофа задръстваше пътя. Тази включваше преобърнат камион, от чиято карусерия се беше разсипал половината товар. За да го избегне, Кърт мина по тротуара и през каменна градина, докато не стигна до вратите. Доста модерна болница, каза Джо, щом видя шестетажната сграда. Доколкото си спомням, беше преустроена и разширена, за да се грижи за бежанците, които се опитват да избягат с лодки от Либия и Тунис. Кърт изгаси двигателя и излезе от джипа, но спря, защото нещо привлече вниманието му. Какво има? Попита Джо. Кърт се взираше в посоката, от която бяха дошли. Стори ми се, че нещо се движи. Какво нещо? Не знам. Нещо над колите. Кърт се вгледа задълго, но нищо не се появи. Да проверим ли? Кърт поклати глава. Не, няма нищо. Сигурно е отблясък по шлема. Може да е зомби, каза Джо. В такъв случай си в безопасност, отвърна Кърт. Зомбитата ядат само мозъци. Много смешно. Честно да ти кажа, ако някой наистина е оцелял и ни е видял облечени така, може би няма да посмее да се приближи и да се представи. Още по-вероятно е просто да ми се е привидяло, каза Кърт. Хайде, да влезем вътре. Стигнаха до входа и автоматичните врати се отвориха със свистене. Минаха по край десетина тела в чакалнята, половината сгърбени на столовете. Една сестра лежеше зад регистратурата. Нещо ми подсказва, че няма нужда да проверяваме, каза Джо. Няма да проверяваме, отвърна Кърт. Вече съм на една трета от кислородната бутилка. Ти сигурно също. Болницата е много голяма, не ми се ще да обикаляме по коридорите и да отваряме всяка стая. Той откри указателя, отвори го и прегледа имената. Амброзини беше на първа страница, странно, името й беше написано на ръка, а на всички останали бяха напечатани.
Сигурно е нова, каза Кърт. За нещастие няма номер на кабинет или етаж. Ами ако използваме това? Джо вдигна микрофона, който явно беше свързан с говорителите в болницата. Може би ще ни отговори. Идеално. Джо включи системата и я нагласи на цялата болница, като натисна бутон с надпис «До всички» и Кърт пое оттам. Като държеше микрофона до визора на шлема си, той се опита да говори възможно най-ясно. Доктор Амброзини, или оцелелите в болницата, казвам се Кърт Остин. Получихме вашия зов за помощ. Ако чувате това съобщение, едва не каза вдигнете белия телефон, моля, опитайте да се свържете с регистратурата. Искаме да ви открием, но не знаем къде сте. Съобщението беше предадено по системата, малко приглушено, но достатъчно разбираемо. Тъкмо щеше да го повтори, когато автоматичните врати се отвориха зад тях. И двамата се обърнаха сепнати, но там нямаше никого, само празно пространство. След секунда две вратите се затвориха. Колкото по-скоро открием тези хора и се разкараме от тук, толкова по-щастлив ще бъда, каза Джо. Напълно съм съгласен. Телефонът на регистратурата започна да звъни и на панела светеше бяла лампичка. Търсят ви на първа линия, доктор Остин, каза Джо. Кърт натисна бутона на говорителя. Ало. Каза женски глас. Има ли някой? Аз съм доктор Амброзини. Кърт се наведе близо до говорителя и заговори ясно и бавно. Аз съм Кърт Остин. Чухме вашия зов за помощ по радиото. Идваме да помогнем. О, слава богу! Каза тя. Звучите като американец. От НАТО ли сте? Не, отвърна Кърт. С приятеля ми сме от организация, наречена НАМПТ. Ние сме водолази и експерти по изваждане на кораби. Настъпи пауза. Как така не сте засегнати от токсина? Той засяга всичко живо. Видях го с очите си. Нека кажем, че сме облечени подходящо за случая. Даже навлечени, каза Джо. Добре, отвърна тя. Ние сме на четвъртия етаж. Запечатахме една от операционните с найлон и хирургическа лента, но не можем да останем още дълго тук. Въздухът свършва. Италиански военни с екип за работа с опасни материали вече са на път, каза Кърт. Но ще трябва да изчакате няколко часа. Не можем, отвърна тя. Тук сме 19 души. Отчаяно се нуждаем от свеж въздух. Нивата на въглеродния двуокис бързо се покачват. В раницата си Кърт беше донесъл два допълнителни водолазни костюма и по-малка ръчна кислородна бутилка за смешни случаи. Планът беше да превозят някого на кораба, а после да се върнат за останалите. Но при 20 души. Мисля, че виждам муха в помадата, каза Джо. Цял рояк са, промърмори Кърт. Какво казахте? Попита Амброзини. Не можем да ви извадим оттам, отвърна Кърт. Няма да издържим още дълго. Няколко от по-възрастните пациенти вече са в безсъзнание. Болницата няма ли отделение за работа с опасни материали? Попита Кърт. Можем да ви вземе няколко костюма оттам. Не, нищо такова. Ами кислород? Попита Джо. Във всички болници има кислородни бутилки. Кърт кимна. Определено си заработи надницата тази седмица, приятел. Че не я ли заработвам винаги? Кърт направи жест с ръка, който казваше, че не е съвсем така. Докато Джо се преструваше на дълбоко засегнат, Кърт се обърна пак към микрофона. На кой етаж е складът ви? Ще ви донесем още кислородни бутилки. Достатъчно, за да издържите, докато дойдат италианските военни. Да, това ще свърши работа, каза тя. Складът е на третия етаж. Моля ви, побързайте. Кърт затвори и те тръгнаха към асансьора. Джо натисна бутона и вратата се отвори, за да разкрие лекар и сестра, свлечени в ъгъла. Джо понече да ги извлече навън, но Кърт му махна няма време. Натисна три и вратата се затвори. След звънчето Кърт тръгна по коридора, докато Джо извлече лекаря наполовина от асансьора и го остави там. Ще го използваш като спирачка. Попита Кърт, когато Джо го настигна. Сигурно няма да има нищо против, настоя Джо. Да, сигурно. Откриха склада в края на коридора и го разбиха. Касата с надпис «Медицински кислород» беше близо до дъното. Кърт я отвори. Вътре имаше 8 зелени бутилки. Надяваше се да стигнат. Джо дойде с една количка. Натовари ги тук. Така няма да трябва да ги носим. Кърт натовари бутилките на количката. Джо ги завърза с ремъците, за да не се изплъзнат настрани, и избутаха количката през вратата.
Опитаха се да завият и се блъснаха в стената. Къде си се учил да караш? Попита го Кърт. Тези чудеси са по-трудни за управление, отколкото изглежда, отвърна Джо. Изправиха количката и набраха скорост към асансьора. На половината път се чу звън и вратите на втория асансьор се отвориха. Тази сграда сигурно е населена от духове, каза Джо, без да спира. Или сградата, или електрическата инсталация, отвърна Кърт. Когато стигнаха до асансьорите, една тъмнокожа фигура политна от втората кабина и падна на земята. Помогнете ми, рече, като се свлече до стената. Моля. Стъписан, Кърт остави количката и се наведе до мъжа. Отначало очите на непознатия бяха притворени, но когато Кърт се наведе по-близо до него, те се отвориха и се втренчиха в неговите. Нямаше нито замайване, нито страх в тези очи, само убийствена злоба, подкрепена от пистолет с късо дуло, с който мъжът стреля. 8. Изстрелът отекна в тесния коридор, Кърт падна назад, като се извърна тромаво. Приземи се настрани и не помръдна повече. Изненаден, но роден с бързи рефлекси, които се бяха изостряли на боксовия ринг през половината му живот, Джо скочи напред. Ръката му удари ръката на мъжа странично и отклони следващите два изстрела към стената. Удар с глава, подпомогнат от стоманения шлем, просна стрелеца на пода и оръжието излетя от ръката му, а после се плъзна по чистия бял пот на коридора. Двамата мъже се втурнаха към оръжието. Джо го достигна първи, сграбчи го и се изправи, но ръкавиците му пречеха и не можеше да натисне спусъка. Жилавият нападател го събори и двамата се стовариха през врата с надпис «Внимание ядрено-магнитен резонанс». Паднаха тежко на пода и се разделиха при удара. Затрудняван заради ограничената видимост на шлема, Джо за миг изгуби от поглед оръжието и врага си. Когато се огледа, пистолетът го нямаше никакъв, а мъжът, който ги беше нападнал, лежеше на 3 метра от него. Изглеждаше в безсъзнание. Джо се изправи и пристъпи напред. Усещаше много силно замайване, сякаш някой го дърпаше назад. Преди да направи още една крачка, усети, че губи равновесие. Първата му мисъл бе, че токсинът го е поразил, но не, не си въобразяваше, някой наистина го дърпаше назад, сякаш го беше вързал с въже под лопатките. Бързо се сети за причината. Бяха паднали през вратата на болничната лаборатория за ядрено-магнитен резонанс. На 3 метра зад него имаше машина с размерите на малка кола. Тя беше изпълнена с мощни, свръхохладени магнити, които не можеха да се изключат. Едно лято беше работил в болница и знаеше какви са опасностите от тези машини. Всичко желязно, щеше да бъде привлечено към тях с голяма сила. А Джо имаше метална бутилка на гърба си и метален шлем на главата. Наведе се напред под наклон от 30 градуса, борейки се с магнитната сила на машината, опитваше се да й попречи да го отлепи от пода. Направи няколко крачки в тази поза, като човек, който върви в силен ураган, но напредваше мъчително бавно. Раненият му противник беше само на 3 метра от него и все още се съвземаше от удара в пода, но въпреки усилията си Джо не можеше да го достигне. Наведе се още, напъна по-силно и стъпи върху хлъзгаво петно на пода. Подхлъзна се и изгуби сцепление. Само толкова бе нужно. В следващия миг беше отлепен от пода и полетя във въздуха. Гърбът му се блъсна в извитото лице на машината, главата му се удари в друга секция и рикошира с оглушителен трясък. Магнитите го държаха здраво и той увисна там под странен ъгъл. Дори краката му бяха залепнали, заради стоманените пластини в ботушите, а лявата ръка, благодарение на стоманата в часовника му. Той успя да издърпа дясната си ръка от машината, но беше невъзможно да освободи нищо друго. Междувременно нападателят идваше в съзнание. Изправи се, погледна към Джо и поклати глава, сякаш му се привиждаше. Започна да се смее и вдигна пистолета, но той веднага излетя от ръката му и се залепи на корпуса на машината до Джо. Джо се извъртя и се протегна към него, но пистолетът си остана залепнал и извън обхвата му. Нападателят изглеждаше изненаден, но веднага се съвзе. Мина на друго оръжие, къс триъгълен нож с дупки на бронзовата дръжка. Той плъзна пръсти в дупките, сви им руки и тръгна към Джо. Дали да не поговорим за това, каза Джо. Мисля, че имаш нужда от помощ, нали? Може би някой по-добър план за лечение. Вероятно нещо, което покрива и психичните заболявания. Най-добре приеми неизбежното, каза мъжът. Така ще е по-лесно. За теб, сигурно. Мъжът се хвърли напред, но Джо откъсна крак от машината и го изрита в лицето.
Ударът зашемети убиеца и го запрати назад. Той се разгневи, вдигна ръка и се приготви да пробие смъртоносна дупка в гърдите на Джо, когато вратата зад тях се отвори. Кърт стоеше там с стойка за системи в ръка. Пусна я и металният прът полетя към тях. Прониза тялото на нападателя като копие и го прикова към машината до Джо. Джо видя как светлината угасна в очите на мъжа, после насочи вниманието си към Кърт. Появи се тъкмо на време. За малко си помислих, че ще се правиш на преобърнат бръмбър цял ден. Джо виждаше назъбената вдлъбнатина в шлема на Кърт и кръвта, която се стичаше по лицето му зад пукнатия акрилен щит. Бях припаднал, каза той. Но реших, че няма нужда да бързам, защото си знаех, че просто си висиш някъде. На лицето на Джо се появи усмивка. Не можа да устоиш, нали? Е, беше прекалено лесно. Най-добре не се приближавай, иначе ще започнеш да се правиш на магнит върху хладилник до мен. Кърт остана на прага, хванат за рамката на вратата, за да не бъде повлечен напред. Огледа се. Вляво, зад плексигласова стена, се намираше контролният пулт на машината. Как да я изключа? Не можеш, каза Джо. Магнитите са винаги включени. В болницата, в която работех в Ел Пасо, една инвалидна количка се беше залепила за такава машина. Шестима мъже едва я откачиха. Кърт кимна и насочи вниманието си към мъжа, който се беше опитал да ги убие. Какъв му е проблемът според теб? Освен, че от гърдите му стърчи копие ли? Да, освен това. Нямам представа, каза Джо. Макар, че наистина ми се видя странно, че единственото движещо се същество на острова е откачалка, която иска да ни убие без видима причина. Това изненадва ли те? Попита Кърт. Някак вече съм свикнал. Като че ли на нас ни се случват такива неща. По-шокиран съм от облеклото му, или липсата на такова. Ние изляхме литри пот в нашата най-добра имитация на костюм за химическа защита, а той се разхожда с обикновени дрехи и без маска. Може би въздухът се е прочистил, каза Джо. Което означава, че мога да. Не рискувай, каза Кърт и вдигна ръка. Не сваляй костюма, докато не сме сигурни. Ще занеса кислорода на доктор Амброзини и ще видя дали има някаква представа какво е станало. Бих ти помогнал, но... Кърт се усмихна. Да, знам, малко си залепнал. Вероятно, защото съм магнетична личност, каза Джо. Кърт се засмя, остави на него последната дума и тръгна по коридора. 9. Рената Амброзини седеше на пода на операционната с гръб към стената, съвсем безпомощна, чакаше. Не беше свикнала с подобно състояние и никак не й харесваше. Дишаше съвсем леко, за да пести кислорода в запечатената стая, прокара пръсти през гъстата си махагонова коса, прибра я назад и я върза пак на опашка. После приглади лабораторната си престилка и направи всичко по силите си, за да не мисли за часовника, и да потисне почти неконтролируемия порив да разкъса найлоните от вратата и да я отвори. При ниски нива на кислород се появяваха болки в тялото и замайване, но тя не забравяше приоритетите си. Въздухът тук беше лош, но въздухът отвън беше смъртоносен. Родена в Тоскана, Рената бе израснала в различни части на Италия, защото пътуваше с баща си, който беше експерт при карабинерите. Майка й беше убита по време на вълна от престъпления, когато Рената бе едва на 5, и баща й беше станал нещо като кръстоносец, влачеше я из цялата страна, докато изграждаше специални отряди, които щяха да се борят с организираната престъпност и корупцията. Наследила упорството и решителността на баща си и класическата хубост на майка си, Рената записа медицина, завърши с най-добър успех в класа и в свободното си време работеше като модел, за да плаша сметките. Все пак тя предпочиташе спешното пред модния подиум. Първо, животът на модел означаваше да си преценяван от останалите, а тя не можеше да приеме подобно нещо. Освен това не беше достатъчно висока, дори за европейски модел, едва 1,60 м, и беше закръглена, с други думи, не беше с данните на ходеща за качалка за дрехи. За да накара хората да я приемат по-сериозно, тя си връзваше косата, почти не се гримираше и често слагаше не особено привлекателни очила, от които всъщност не се нуждаеше. Да, на 34, с гладка мургава кожа и черти, които леко напомняха на младата София Лорен, Рената все още улавяше как колегите и мъже я запят. И така, тя реши да се захване с нещо по-трудно, нещо, което я доведе в Лампедуза и което нямаше да остави никакво съмнение каква и на какво е способна.
Макар че след това нападение вече се чудеше дали ще оцелее в последната си мисия. Дръж се, все си повтаряше. Пое отново дъх от задушния въздух и започна да се бори с умората, причинена от високата концентрация на въглероден двуокис. Погледна си часовника. Почти 10 минути бяха изминали, откакто говори с американците. Защо се бавят толкова? Попита младата лаборантка, която седеше до нея. Сигурно асансьорът не работи, пошегува се Рената, а после се принуди да се изправи и да провери останалите. Стаята беше претъпкана с хората, които бе успяла да прибере тук в началото на атаката. Включително една сестра, лаборантка, 4 деца и 12 възрастни пациенти с различни заболявания. Сред тях имаше и 3 емигранти, които бяха отплавали с разнебите на лодка от брега на Тунис, бяха оцелели под изпепеляващото слънце и накрая бяха преживели буря и 2 нападения на акули, докато преплували последните 500 метра. Струваше и се нечестно след толкова мъки да умрат от отравяне с въглероден двуокис в операционната на болницата, където бяха спасени. След като видя, че няколко пациенти не реагират, тя взе последната от преносимите бутилки кислород. Отвори клапана, но не чу нищо. Беше празна. Бутилката падна от ръката й, изтрака на пода и се затъркаля към отсрещната стена. Никой не реагира. Всички припадаха, унасяха се в сън, който скоро можеше да доведе до мозъчно увреждане или смърт. Тя се запрепъва към вратата, сложи ръка на лентата и се опита да я обели. Но нямаше сили. Концентрирай се, Рената, заповяда си. Концентрирай се. Нещо оранжево влезе в отсрещната стая. Мъж с някаква униформа. Измореното и съзнание си помисли, че прилича на астронавт. Или на извънземен. Или просто халюцинираше. И това, че той сякаш веднага изчезна, само потвърди последното и предположение. Тя хвана лентата, понечи да я дръпне и човик. Не дай. Пусна я. Падна на колене, после настрани. Легна на пода и видя как тъничка тръбичка се подава през найлона под вратата. Съскаше като змия и за секунда и се стори, че е точно това, змия. Съзнанието й започна да се прояснява. Кислород, чист, студен кислород, се изливаше в стаята. Отначало бавно, но после много по-бързо паяжините започнаха да изчезват. Кислородът нахлу в главата и болезнено. Тя вдиша дълбоко, по тялото й премина тръпка и я заля прилив на адреналин като след дълго бягане. Втора тръбичка се подаде и притокът се удвои. Тя отстъпи настрани, за да може кислородът да достигне до останалите. Когато си върна силите, се изправи и залепи лице до прозореца на вратата. Астронавтът в оранжево се появи отново, движеше се към интеркома на отсрещната стена. До нея говорителят оживя с пръщящ звук. Добре ли са всички? Мисля, че ще се оправят, каза тя. Какво е станало с главата ви? Кървите. Ударих се, каза Кърт. Тя си спомни, че чу изстрели. Тогава си помисли, че си въобразява или дори халюцинира. Чух изстрели, каза тя. Нападна ли ви някой? Той стана по-сериозен. Всъщност ме нападна. Как изглеждаше? Попита тя. Сам ли беше? Спасителят ти пристъпи от крак на крака и позата му леко се скова. Доколкото мога да преценя, каза той, без да звучи вече толкова весело. Очаквахте ли някакви проблеми? Тя се поколеба. Вероятно вече беше казала твърде много. И все пак, ако съществуваше опасност, този мъж бе единственият, който можеше да ги защити, докато италианците дойдат. Аз просто започна, после смени тактиката. Цялата тази работа е много объркваща. Виждаше го как я гледа през напукания визор и прозореца на вратата. Разкривяването беше голямо и не можеше да разчете изражението му, но усети, че я преценява. Сякаш можеше да види мислите й. Права сте, каза той накрая. Много е объркващо. Всичко. От тона му разбра, че отчасти има предвид и нея. Нямаше какво друго да стори сега, освен да замълчи. Той беше спасил живота, но тя нямаше представа кой е всъщност. 10. Национално летище Рейгън, Вашингтон, 05:30. Вице-президентът Джеймс Сандекър запали пура с сребърна запалка Зипо, която беше купил в Хавай преди почти 40 години. Имаше много други запалки, някои скъпи, но доста попътувалата Зипо, която беше излъскана на места от пръстите му, му беше любимата. Напомняше му, че някои неща са създадени трайни.
Той дръпна от пурата, наслаждавайки се на аромата, и после издиша кръгче дим. Няколко души поглеждаха крадешком към него. Пушенето беше забранено на Air Force 2, но никой нямаше да каже това на вице-президента. Особено когато седяха на пистата и не помръдваха, когато трябваше да летят към Рим за икономическа среща на върха. Всъщност ги задържаха само от 10, може би 15 минути, но Air Force 1 и Air Force 2 никога не чакаха на пистата, освен заради технически проблем. И ако случаят беше такъв, тайните служби щяха да отпратят пилотите и да свалят вице-президента от самолета, докато повредата бъде отстранена. Сандекър извади пурата от устата си и погледна към Тери Карутърс, своя помощник. Тери беше завършил Принстън, беше невероятно умен, никога не оставяше несвършена работа и великолепно изпълняваше заповеди. Всъщност, той беше твърде добър, за да следва чужди заповеди, помисли си Сандекър, но изглежда нямаше склонност да поема инициатива. Тери, каза Сандекър. Да, господин вице-президент. Не съм стоял на писта така дълго, откакто летях с пътническите самолети, обясни Сандекър. И за да добиеш представа колко отдавна е било, тогава брани бяха на върха. Това е интересно, каза Тери. Нали? Каза Сандекър с глас, който предполагаше, че има предвид нещо друго. Защо ни бавят според теб? Заради времето? Не, отвърна Карутърс. Когато проверих, времето беше идеално по цялото източно крайбрежие. Пилотите са загубили ключовете. Съмнявам се, сър. Може да са забравили пътя до Италия? Карутърс се засмя. Почти съм сигурен, че имат карти, сър. Добре, рече Сандекър. Тогава защо според теб вторият по важност човек в Америка виси на пистата, когато трябва вече да лети във ведрото небе? Ами наистина не знам, заекна Карутърс. Тук съм с вас през цялото време. Да, така е, нали? Настъпи кратка пауза, в която Карутърс осмисляше на къде би е Сандекър. Ще отида до кабината да разбера. Или това, каза Сандекър, или ще изпадна в истеричен пристъп от трето ниво и ще те накарам да провериш цялата национална система за контрола на въздушния трафик. Карутърс разкопча колана си и се изстреля. Сандекър дръпна отново от пурата и забеляза, че двамата агенти от тайните служби, назначени да охраняват кабината, се опитват да потиснат смеха си. Ето това наричам много поучителен момент, каза им той. След малко телефонът на подлакътника на креслото му започна да свети. Той вдигна. Господин вице-президент, каза Карутърс. Току-що сме научили за инцидент в Средиземно море. Имало е терористична атака над малък остров до брега на Италия. Довел е до някаква токсична експлозия. Целият въздушен трафик е отклонен, спрян или пренасочен. Разбирам, каза Сандекър, отново сериозен. Усети в гласа на Карутърс и нещо повече. Някакви други подробности. Само това, че първите новини оттам идват от старата ви организация, НАМПТ. Сандекър беше основал НАМПТ и водеше организацията почти през цялото й съществуване, преди да приеме поста на вице-президент. НАМПТ. Как така те първи са узнали за това? Не съм сигурен, господин вице-президент. Благодаря, Тери. Най-добре се върни на мястото си. Карутърс затвори и Сандекър веднага набра офицера за свръзка. Свържи ме с щаба на НАМПТ. Отне няколко секунди да се осъществи връзката и след малко Сандекър вече говореше с Рудиган, който беше помощник директор на НАМПТ. Руди, тук е Сандекър, каза той. Разбрах, че сме се забъркали в инцидент в Средиземно море. Точно така, каза Руди. Дърк ли е? Дърк Пит сега беше директор в НАМПТ, но по времето на Сандекър той беше неговият най-голям актив. Дори сега прекарваше повече време на терен, отколкото в офиса. Не, каза Руди. Дърк е в Южна Америка по друг проект. Този път са Остин и Дзавала. Ако не е единият, ще е другият, оплака се Сандекър. Кажи какво знаеш. Руди му обясни какво знаят и какво не и после изтъкна, че вече е разговарял с командващия офицер на италианската брегова охрана и с директора на една от италианските разузнавателни служби. Нямам вести за Кърт или Джо, призна Руди. Капитанът на морски дракон каза, че са слезли на брега преди часове. От тогава, нищо.
Друг вероятно би се зачудил защо двама мъже ще правят нещо толкова откачено, като да навлязат в токсична зона само с импровизирани защитни костюми, но Сандекър беше наел Остин и Дзавала именно защото са хора, които биха го направили. Ако някой знае как да се грижи за себе си, това са тези двамата, каза той. Съгласен съм, отвърна Руди. Ще ви държа в течение, ако желаете, господин вице-президент. Ще съм ти благодарен, каза Сандекър, когато двигателите започнаха да вият. Изглежда потегляме. Когато говориш с Кърт или Джо, кажи им, че пътувам натам, и ако не се ометат оттам бързо, може сам да ги посетя. Това беше шега, разбира се, но бе и леко окуражаване, което Сандекър винаги бе успявал да осигури. Ще им кажа, господин вице-президент. Тонът на Руди беше значително по-обнадежден, отколкото в началото. Сандекър затвори, когато самолетът потегли по пистата и започна да ускорява с ревящи двигатели. След около 2 км носът се вдигна и Air Force 2 излетя, като започна дългото си пътуване към Рим. Докато се издигаха, Сандекър се облегна в креслото си и се зачуди на какво ли са се натъкнали Кърт и Джо. Едва ли можеше да си представи, че ще научи отговорът лично. 11. Болничен кораб Натал, Средиземно море. Кърт, Джо и другите оцелели на Лампедуза седяха на чист въздух на палубата на италиански кораб с голям червен кръст на комина. Те бяха евакуирани от войници с костюми за химическа защита, качени на военни хеликоптери и откарани на изток. Операцията премина гладко. Най-трудната част беше да откачат Джо от ядрено-магнитния скенер, но когато изрязаха металните части, успяха да го освободят. След като минаха през процедура за обеззаразяване и много медицински изследвания, те получиха резервни военни униформи, бяха настанени на палубата и им бе предложено най-доброто еспресо, което Кърт беше пил. След втората чаша той буквално усещаше, че не може да стои мирен. «Имаш онзи поглед», каза Джо. «Нещо ме яде». «Вероятно е от кофеина», каза Джо. «Изпи направо слонска доза». Кърт погледна празната си чаша, после към Джо. «Я се огледай. Какво виждаш?» «Нямаш ли си друга работа?» отвърна Джо. Все пак погледна във всички посоки. Синьо небе, блещукаща вода. Хора, които са щастливи, че са живи. Макар да съм сигурен, че ти си забелязал нещо лошо във всичко това. «Именно», каза Кърт. «Забелязах. Всички сме тук. Всички оцелели. Освен човека, с когото най-много бих искал да говоря, доктор Амброзини». «Аз я огледах добре, когато се качихме на борда», каза Джо, докато слагаше захар в кафето си. «Не те виня, че искаш да я видиш отново. Кой не би искал да си поиграе на Чичо доктор точно с тази докторка?» Тя определено беше привлекателна, но Кърт искаше да говори с нея по други причини. «Ако щеш вярвай, но съм по-заинтригуван от мозъка й». Джо извивежда и после небрежно отпи от кафето си, жест, който казваше, ама разбира се. «Сериозно ти говоря», настоя Кърт. «Искам да й задам няколко въпроса. Например, какъв ти е телефонният номер?» попита Джо. «Последвано от твоята каюта или моята?» Кърт не се сдържа и се изсмя. «Не. Когато бях при операционната, тя каза някои неща, които ми се сториха странни. Като че ли знаеше нещо за онзи тип, който се опита да ни убие. Да не споменаваме факта, че нарече инцидента нападение от самото начало, още взова за помощ по радиото». Джо го погледна замислено. «Какво намекваш?» Кърт свира мене, сякаш беше очевидно. «Товарен кораб гори до брега, тъмен дим се носи към острова, хората падат мъртви заради него, това е бедствие. Инцидент. Аз бих го нарекал дори катастрофа. Но нападение?» «Това са силни думи», каза Джо. «Също като кафето», отвърна Кърт. Джо се загледа в далечината. «Мисля, че разбирам на къде биеш. И макар че обичам да съм гласът на разума, все пак се чудя как така е знаела достатъчно, за да събере тези хора и да запечата цяла стая достатъчно бързо, за да избегнат съдбата на останалите в болницата. Дори за лекар това е изумително, че връща реакция». Кърт кимна. «Но това е реакция на човек, който вече очаква да се случи нещо такова. Някакъв план за действие. Или стандартна оперативна процедура». Кърт се огледа. Трима италиански моряци ги наблюдаваха. Това беше просто формална стража и моряците не изглеждаха особено заинтригувани от задачата си. Двама се бяха облегнали на перилата и разговаряха тихо в другия край на палубата.
Третият стоеше по-близо и пушеше цигара до малък механичен кран. Мислиш ли, че ще можеш да разсееш пазачите? Само ако обещаеш да се промъкнеш по край тях и да вдигнеш такава суматоха, че да решат да ни изхвърлят през борда, каза Джо. Кърт вдигна рука, сякаш полагаше клетва. Тържествено се заклевам. Добре тогава, каза Джо, като допи кафето си. Да действаме. Джо стана и тръгна нехайно към третия пазач, който единствен беше достатъчно близо, за да има значение. Последва разговор, при който Джо жестикулираше усилено, за да привлича погледа на пазача. Кърт стана и тръгна напред, плъзна се в сенките до затворения люк и се облегна на преградата. Когато Джо посочи към нещо високо на надстройката, пазачът наклони глава и присви очи заради слънцето, а Кърт отвори люка, плъзна се вътре и тихо го затвори след себе си. За щастие коридорът беше празен. Това не го изненада. Корабът беше голям, 180 метра дължина, и предимно празен, вероятно с екипаж по-малко от 200 души. Повечето коридори щяха да са празни, истинско предизвикателство бе да открие онзи, който щеше да го отведе до лечебницата, където подозираше, че ще открие доктор Амброзини. Той се вгледа по коридора, който водеше към носа, където бяха извършени процедурите по обеззаразяване и изследванията. Лазаретът трябваше да е наблизо. Ако го откриеше, щеше да почука на вратата и да се престори, че го боли гърло, или може би апандисит. Не беше правил такова нещо от 8-ми клас. Грабна малка кутийка с резервни части, която беше оставена пред работилницата на котелното. Годините във флота и обикалянето на света с Намт го бяха научили на много неща, едно от които бе, че ако не искаш някой да те спре и заговори, трябва да вървиш бързо, да избягваш зрителния контакт и ако е възможно, да носиш нещо, което прилича на предмет, който трябва да се занесе някъде възможно най-скоро. Тактиката му проработи като магия, докато подминаваше група моряци, които го поглеждаха само за миг. Те изчезнаха зад него точно когато Кърт откри стълбище и се спусна на първо ниво, а после продължи напред. Всичко вървеше добре, докато не осъзна, че се е изгубил. Вместо до медицинския център, виждаше само складови помещения и заключени отделения. Голям си изследовател, няма що, промърмори на себе си. Докато се чудеше на къде да тръгне, мъж и жена с бели престилки слязоха по стълбата, като разговаряха тихо. Кърт ги остави да го подминат и ги последва. Първото правило, когато се изгубиш, каза си той, е да следваш някого, който изглежда знае къде отива. Вървя след тях още две нива надолу и по друг проход, докато те не изчезнаха през пешо като люк, който се затвори след тях. Кърт спря до него. Не виждаше нищо по вратата, което да подсказва, че това не е просто поредният склад, но когато я отвори лекичко и надникна, установи колко много е сбъркал. Огромна зала се простираше пред него, озарена от ярки бели светлини на тавана. Приличаше на товарен отсек, но беше празен, ако не се брояха стотиците тела по койки и на постелки по студения пот. Някои бяха с бански костюми, сякаш са умрели на плажа, други с ежедневни къси панталони и тениски, а трети с по-официални дрехи, включително сиви панталони като онези, които бе видял да носи персоналът в болницата. Никой не помръдваше. Кърт отвори по-широко вратата, влезе и тръгна към труповете. Но не тяхното присъствие го изненада, все пак някой трябваше да събере мъртвите, хеликоптерите цял ден бяха сновали напред-назад. Изненада го фактът, че жертвите сега са свързани към електроди, монитори и друго оборудване. Някой им беше закачил и системи, а медицински работници чувъркаха няколко от тях. Една фигура започна да се гърчи, когато един техник и пусна електричество, и застина, щом изключиха тока. В началото никой не забелязвате Кърт, все пак той беше облечен като член на екипажа и те бяха твърде заети с онова, което правеха. Но когато тръгна през залата и разпозна Коуди Уилямс и още двама от Намт, Кърт издаде присъствието си. Тък му инжектираха един от хората му, а от главата му се точеха електроди. Коуди също беше подложен на електрошок. Какво става тук, подяволите? Извика Кърт. Десетина лица се обърнаха към него. Внезапно всички разбраха, че не му е тук мястото. Кой сте вие? Попита го някой. Кои сте вие, подяволите? Попита Кърт. И що за извратени експерименти правите с тези хора? Гърмящият му глас отекна в цялата зала. Гневното му поведение шокира медицинския персонал. Неколцина зашепнаха нещо помежду си.
Някой каза нещо като че ли на немски, докато друг се разкрещя за охраната. Веднага се появи група от италианската военна полиция. Тръгнаха към него от две страни. Който и да сте, нямате право да бъдете тук, каза един от лекарите. Говореше английски с акцент, но не италиански, а по-скоро френски. Разкарайте го от тук, каза друг. За изненада на Кърт, този лекар говореше като човек от Канзас или Айова. Въпреки предупреждението, Кърт пристъпи напред между двамата от НАМПТ, които като че ли бяха обект на някакви експерименти. Искаше да види какво им причиняват и да го прекрати. Военните обаче го спряха. С палки в ръка. И тейзъри на коланите. Хвърлете го в ареста, изсунтя друг лекар. И, за Бога, обезопасете кораба. Как се очаква да работим така? Преди Кърт да бъде извлечен от залата, един женски глас се намеси. Наистина ли мислите, че е необходимо да оковаваме в белезници нашия герой и да го хвърляме в трюма? Говореше на английски, но с италиански акцент, с точното количество властност и сарказъм, за да е сигурна, че ще се подчинят. Това беше доктор Амброзини, която сега стоеше на един метален мост над тях. С грацията на танцорка, тя слезе по стълбата и прекоси помещението до Кърт и полицаите. Но, доктор Амброзини, каза един от лекарите чужденци. Доктор Авишо, той спаси мен и още 18 души и ни даде най-добрата следа към естеството на проблема от началото на нашето разследване. Това е крайно нередно, каза доктор Авишо. Да, отвърна тя, всъщност е така. Кърт изпита известно удоволствие от този разговор и с ирония забеляза, че доктор Амброзини е най-дребната в цялата зала, но явно командваше всички. Тя изглеждаше искрено зарадвана да го види, макар че няколко усмивки и мило отношение не бяха достатъчни, за да разсеят гнева му. Ще ми кажете ли какво става тук? Може ли да говорим насаме? Много бих искал. Водете. Доктор Амброзини тръгна към малък кабинет близо до товарния склад. Кърт я последва и затвори вратата, щом влезе вътре. Офисът, изглежда, беше предназначен за квартирмайстера, но беше ясно, че е пригоден за медицинския персонал. Първо започна тя, бих искала да ви благодаря, че ме спасихте. Май току-що ми върнахте услугата. Тя се засмя, отметна кичур от лицето си и го прибра за духото. Много се съмнявам, че съм ви спасила от каквото и да било. По-вероятно спасих онези нещастни войничета от болезнена схватка, която щеше да нарани егото им, най-малко. Мисля, че ме надценявате, каза Кърт. Едва ли, отвърна тя, скръсти ръце пред гърдите си и се облегна на бюрото. Това беше мил комплимент. Вероятно почти беше верен, но Кърт не бе дошъл да си разменят любезности. Може ли да минем към частта, в която ми казвате защо онези идиоти там провеждат експерименти с мъртвите ми приятели? Онези идиоти са мои приятели, каза тя отбранително. Е, те поне са живи. Тя пое дълбоко дъх, сякаш решаваше колко може да му каже, и издиша. Да. Е, разбирам защо сте разстроен. Приятелите ви, като всички останали на острова, пострадаха тежко. Трябва да разберем. Що за токсин ги е убил? Прекъсна я Кърт. Мисля, че е чудесна идея да се започне от тук. Ако не бъркам, прави се чрез кръвни изследвания и тъканни проби. И може би някой трябва да изследва дима от онзи товарен кораб. Но освен ако не ми кажете нещо, което пропускам, няма никаква нужда от тези опити Ела Франкенштайн, които видях там. Ела Франкенштайн, повтори тя. Това е изненадващо подходящо описание на онова, което се опитваме да направим. Кърт се обърка. Така ли? Защото, рече тя, ние се опитваме да съживим вашите приятели и всички останали. 12. За миг Кърт остана без думи. Я повторете, едва успя да изрече. Нормално е да сте така изненадан, каза тя. Както доктор Авишо каза, ситуацията е крайно необичайна. По-скоро откачена, отвърна Кърт. Едва ли наистина вярвате, че можете да съживите хора като някакви вещери? Не сме вещери, каза тя. Просто мъжете и жените в онзи товарен отсек не са мъртви. Поне за сега. И отчаяно се опитваме да намерим някакъв начин да ги събудим, преди наистина да са умрели. Кърт обмисли думите й. Аз лично проверих някой от тях, отвърна той. Не дишаха. При обиколките, докато чакахме италианските военни, минах през стаи, пълни с пациенти, които бяха закачени към монитори, нямаха пулс. Да, знам това, каза тя.
но фактът е следният, те дишат и сърцата им работят. Просто дишането е крайно плитко и се случва на дълги интервали, по-рядко от едно вдишване на 2 минути. Сърдечният им ритъм е едноцифрено число за минута, а сърдечните контракции са така слаби, че обикновените монитори не могат да ги ловят. Как е възможно това? Те са в нещо като кома, каза тя, каквато не сме виждали досега. При нормална кома определени части от мозъка се изключват. Само най-дълбоките и най-примитивни участъци продължават да функционират. Предполага се, че това е защитен механизъм на тялото, който позволява на мозъка или органите да се излекуват. Но тези пациенти показват някаква остатъчна активност във всички части на мозъка и все пак не реагират на никакво лекарство или стимул. Ще ми го обясните ли по-простичко? Те нямат мозъчно увреждане, каза тя, но не могат да се събудят. Ако си представим, че са компютри, значи нещо ги е сложило на стендбай или на спящ режим и натискането на никакъв бутон не може да ги накара да функционират отново. Кърт не беше специалист по човешката физиология, затова реши да пита, вместо да прибързва с заключенията. Ако сърцата им работят така бавно и така рядко, и изпомпват толкова малко количество кръв, а дишането им е така плитко, не са ли застрашени от кислороден глад или мозъчно увреждане? Трудно е да се каже, отговори тя. Но мислим, че съществуват в състояние на анабиоза. Ниската телесна температура и ниските нива на клетъчна активност означават, че органите им използват много малко кислород. Това може да означава, че плиткото дишане и слабата сърдечна дейност са достатъчни, за да ги поддържат здрави и да не се увреди мозъкът. Виждали ли сте някога човек, изваден от ледена вода, след като почти се е удавил? Кърт кимна. Преди години спасих едно момче и кучето му от замръзнало езеро. Кучето хукнало след катерица по леда, ледът се пропукал и задният крак на кучето се заклещил. Момчето се опитало да му помогне, но ледът се струшил и двамата паднали във водата. Когато ги извадихме, горкото дете беше посиняло, защото бе останало под водата повече от 7 минути. Отдавна трябваше да е мъртво. Кучето също, но парамедиците успяха да ги реанимират. Момчето се оправи. Без никакво мозъчно увреждане. За това ли говорим и сега? Надявам се, каза тя, макар че не е точно същото. В случая на момчето ледената вода е причинила спонтанна реакция в тялото му, която може да се обърне, щом температурата му се нормализира. Тези хора обаче не са претърпели такава промяна в температурата, те са засегнати от някакъв токсин. И поне за сега нито затопляне, нито охлаждане, нито електрошоковете или инжектирането на адреналин, или каквото и да било от нашата франкенштайнска торба с магии не успя да ги събуди. Тогава с какъв токсин си имаме работа? Попита Кърт. Не знаем. Трябва да е бил димът от онзи товарен кораб. Изглежда логично, кимна тя, но ние го изследвахме. В него няма друго, освен изгорели петролни изпарения, с смесица от олово и азбест. Не е по-различен от всеки дим при пожар на кораб. Значи пожарът и облакът, който обгръща острова, са само съвпадение? Някак не ми се вярва. На мен също. Но в този облак няма нищо, което да причини това, което виждаме. В най-лошия случай ще дразни очите, ще предизвика кихане и астматични пристъпи. Ако не е бил димът от кораба, тогава какво? Тя замълча, като го гледа за секунда, преди да продължи. Кърт усети, че решава дали да е по-откровена с него. Смятаме, че това е невротоксин, разпръснат при експлозията, нарочно или случайно. Много от тези агенти са с кратък живот. Фактът, че не открихме следа от него в почвата, въздуха или кръвните и тъканните проби на жертвите, ни казва, че какъвто и да е бил, биологически или химически, той се разпада до няколко часа. Кърт видя логиката в това, но все още имаше неща, които не разбираше. Но защо ще използват подобно нещо срещу Лампедуза? Нямам представа, каза тя. Клоним към версията за нещастен случай. Докато обмисляше това, той огледа стаята. На две бели дъски зад бюрото бяха надраскани медицински термини. Списък с лекарствата, които бяха изпробвали. Освен това забеляза карта на Средиземноморието с няколко забодени по нея отметки. Едната беше върху Либия, другата на участък от Северен Судан. Другите бяха в Близкия изток и части от Източна Европа. В съобщението по радиото нарекохте това нападение, каза той, като кимна към дъската.
Сигурно сте решили, че е нападение, защото не е първият подобен случай. Тя сви устни. Наблюдателен сте повече, отколкото е здравословно. Да, така е. Преди 6 месеца група радикали в Либия бяха открити в същото състояние. Поради историческите връзки между Либия и Италия, моето правителство се съгласи да се заеме с въпроса. Скоро открихме подобни инциденти в различни либийски болници, а после и на всички маркирани по картата места. При всеки случай групи радикали или хора с власт изпадат в необяснима кома и умират. Сформирахме екип за разследване, оборудвахме този кораб като плаваща лаборатория и започнахме да търсим отговори. Кърт можеше да разбере подобна реакция. А какво е вашето участие в това? Аз съм лекар, отвърна тя възмутено. Специалист по невробиология. Работя за италианското правителство. И просто случайно бяхте на Лампедуза, когато се случи нападението? Тя въздъхна. Бях на Лампедуза, за да наблюдавам единствения ни заподозрян, който успяхме да свържем с инцидентите. Лекар, който работеше в болницата. Нищо чудно, че сте знаели как да защитите себе си и останалите, отбеляза Кърт. Тя кимна. Когато вършите работа като моята и виждате неща, които съм видяла аз, в Сирия, Ирак и други места, когато сънувате как хора падат мъртви пред очите ви, защото невидим газ трови тялото и разрушава клетките, ставате много предпазлив към обкръжението си. Готов да се защитите. Почти параноичен. И да, когато видях онзи облак и хората започнаха да падат, когато ги достигаше, веднага разбрах какво става. Просто разбрах. Кърт уважаваше опита и рефлексите й. А мъртвият, онзи, който ни нападна, той ли беше вашият заподозрян? Не. Не знаем кой е. Явно у него няма документи. Няма отличителни белези и отпечатъците на пръстите му са изгорени, вероятно нарочно, останала е само сбръчка на плът. Нямаме данни човек с неговото описание да е пристигнал на острова. Обикновено това не би означавало нищо, но при тази имиграция и хората, които търсят убежище на Лампедуза, всички се следят внимателно при кацането на летището, минаването през пристанището или дори ако са стигнали до брега с разпадащ се сал. Ако мъжът с пистолета не е вашият заподозрян, кой е тогава? Лекар на име Хаген. Работеше в болницата почасово. И има неясно минало. Знаехме, че чака да получи някаква доставка и тя ще пристигне днес. Просто не знаехме откъде ще дойде, кой я е изпратил и какво точно представлява. Но потвърдихме присъствието му на 3 от локациите по време и непосредствено преди другите нападения. Затова вярваме, че е свързан с тях. Кърт започна да сглобява пъзела. Значи мъртвият с пистолета е бил куриерът, който е трябвало да достави невроагента или токсина на вашия доктор Хаген, когато той буквално се е взривил под носа му. Такава е нашата теория, отвърна тя. Ами този Хаген. Тя го погледна кисело. Отгоре-долу 5000 хора на Лампедуза, той е единственият, чието местоположение не ни е известно. Беше под постоянно наблюдение, но за нещастие екипът ни пострада от токсина като всички останали. Кърт се облегна в стола си и се вгледа в тавана, очите му спряха на линията, където 2 различни оттенъка на боята се застъпваха, формирайки 3-ти, по-тъмен цвят. Значи над острова надвисва смъртоносен облак и единствените 2 души, които явно имат имунитет срещу неговото въздействие, са вашият заподозрян и човекът, който се опита да ни убие. Тя кимна. Точно така. Това говори ли ви нещо? Разбира се, че му говореше. Те имат някакъв антидот, каза Кърт. Нещо, което блокира парализиращите ефекти на токсина, причиняващ комата. И ние така мислим. За нещастие не открихме нищо в офиса на Хаген, нито в дома му, нито в колата, което да ни е от полза. Не открихме нищо и в кръвта на мъртвия, което да ни подскаже какъв е антидотът. Това изненадва ли ви? Попита Кърт. Всъщност не. Тъй като невроагентът е с кратък живот, логично е и антидотът за него да има кратък полуразпад. Кърт вече виждаше някакъв напредък. Значи антидотът вече се е разградил. Но ако успеете да откриете изчезналия доктор, той може да бъде убеден да ви каже откъде можем да вземем още. Тя се усмихна широко. Вие сте много умен, господин Остин. Спрете да ме наричате така. Карате ме да се чувствам странно. Тогава Кърт. Наричайте ме Рената. Това му хареса.
да имате представа къде може да се крие вашият заподозрян. Тя го погледна косо. Защо питате? Просто така. Не възнамерявате да го търсите, нали? Разбира се, че не. Звучи доста опасно. Как ви хрумна подобно нещо? О, не знам, каза тя лукаво. Само впечатленията ми от вас досега, подкрепени от разговор, който имах с помощник директора на НАМП малко преди да нахлуете в моето временно медицинско отделение. Кърт я погледна развеселен. Говорили сте с шефа ми? Рудиган, каза тя. Да, очарователен мъж. Каза ми, че вероятно ще искате да помогнете. И ако ви откажа, пак ще го направите и вероятно ще оплескате всичко. Усмивката вече не слизаше от лицето й, толкова доволна беше от посоката на разговора, че Кърт лесно се досети какво се е случило. Е, той за колко ме продаде? Опасявам се, че ви продаде за една песен. О, соле мио! Не, не соле. Даде ни господин Завала като бонус. Кърт се престори на възмутен, че е продаден на италианците като някакъв незначителен футболист от втора лига, но беше съвсем доволен от тази сделка. Та в евро ли ще ми плащате, или? С удовлетворение ще ви плащаме. Ще открием хората, които сториха това, и ще им попречим да направят каквото са намислили. А ако имаме късмет, антидотът, който е спасил Хаген и убиеца от токсина, може да бъде използван, за да излязат жертвите от комата. Не бих могъл да искам по-добро заплащане, каза Кърт. Откъде ще започнем? От Малта. Хаген е ходил 3 пъти до там през последния месец. Тя отвори едно чекмедже, взе папка и извади от нея снимки от наблюдение, които подаде на Кърт. Срещнал се с този човек няколко пъти. Дори имаше разгорещен спор с него миналата седмица. Кърт огледа снимката. На нея се виждаше мъж звит научен с сако от туити кръпки на лактите. Седеше на маса пред кафене и говореше с 3 други мъже. Изглеждаше по-скоро като обграден от тях. Този в средата е Хаген, каза Рената. За другите 2 не сме сигурни. Антуражът му, вероятно. Кой е този, дето прилича на професор? Кураторът на Малтийския океански музей. Не схващам, каза Кърт. Музейните куратори не се забъркват с терористи и с трафиканти на отровен газ и биологични оръжия. Сигурна ли си, че има връзка? Не сме сигурни в нищо, призна тя. Освен че Хаген се среща редовно с този човек, явно с намерението да купи някакви артефакти, които музеят ще предложи на търг след гала вечеря след 2 дни. Накърт това не му хареса. Всеки си има хоби, рече той. Дори терористите. Тя седна. Колекционирането на древни артефакти не е сред хобитата на Хаген. Той никога не е показвал подобен интерес. До сега. Ясно, каза Кърт. Но едва ли е толкова глупав, че да се върне там? И аз това си мислех. Само дето някой току-що е внесъл 200 000 евро на сметката на Хаген в Малта. Сметка, която той отвори в деня, след като се срещна с куратора на музея. Интерпол потвърди трансакцията. Тя е направена няколко часа след инцидента в Лампедуза. Кърт виждаше логиката. Нямаше как да я отрече. Този доктор Хаген беше жив, беше избягал от Лампедуза и беше прехвърлил пари в малтийската сметка. Каквато и да бе причината, изглежда докторът Медлец се беше върнал там за още една среща с куратора на Малтийския океански музей. Значи въпросът е дали ще се съгласите да проверите, каза тя, като затвори папката и кръстоса кръка. Не само ще проверим, обеща Кърт. Тя го погледна с признателност. Ще се срещнем там, щом се уверя, че пациентите са добре хоспитализирани и получават необходимите грижи. Трябва да ви помоля да не предприемате нищо, докато не пристигна. Кърт се изправи и се усмихна. Само ще наблюдавам и ще докладвам. Нищо работа. И двамата знаеха, че лъже. Ако видеше Хаген, щеше да го залови, та дори да трябваше да го халоса насред улицата. 13. Бялата пустиня на Египет, 11 км западно от пирамидите, 11, 30 часа. Тишината на бялата пустиня бе нарушена от стъкатото на подпоренето на хеликоптерни перки, докато произведеният във Франция СО-342 газел се носеше на 150 метра над набраздените пясъчни дюни. Хеликоптерът с пустинна камуфлажна окраска беше стар модел. На времето бе собственост на египетските военни, преди да бъде прехвърлен, за незначителна сума, на сегашния си собственик. Когато мина над най-високите дюни, той зави и забави.
Този странен стил на летене позволяваше на Тарик Шакир да наблюдава групата превозни средства, които преминаваха през ослепителните пясъци долу. Бяха 7, но само 5 се движеха. Две от машините се бяха ударили лошо и бяха закъсали в бразда между двете най-големи дюни. Шакир вдигна скъпите си огледални слънчеви очила и взе бинокъл. Двама са извън строя, каза на другия пътник. Кажи да идат да ги вземат. Останалите още се движат. Останалите коли изкачваха последната огромна дюна, дълбаеха линии по гладката и повърхност, гумите плюеха пясък, системите с 4 двигателни колела бяха на предела си. Едната кола като че ли се отдели от другите, вероятно беше открила по-стабилен пясък и по-добър път към билото. Номер 4, каза един глас в слушалките на Шакир. Казах ти, че той няма да позволи да го победят. Шакир погледна назад в кабината. Един нисък мъж с черни дрехи седеше там, ухилен души. Не бъди толкова сигурен, Хасан, скастри го Шакир. Не винаги бързината е най-важна. После натисна бутона за предаване на радиото и каза. Време е. Остави другите да го настигнат и после изключи всички. Да видим кой ще има достатъчно кураж и кой ще се откаже. Това беше прието от колата, която следваше състезателите. Един техник изслуша заповедта и бързо натисна няколко бутона на лаптопа си. На дюните водещият джип започна да пуши. Забави бързо и след това спря. Другите го настигнаха, разпръснаха се и се приготвиха да профучат по край нещастния шофьор към другата страна на дюната и да финишират на това странно състезание, което се оказа кулминация на мъчителен месец на изпитания, с които Шакир щеше да избере кой ще стане част от висшия ешелон на неговата разрастваща се организация. Доста нечестно от твоя страна, извика Хасан от кърмата на хеликоптера. Животът е нечестен, отвърна Шакир. Поне сега изравних шансовете. Ще видим кой е истински мъж и кой не струва. Долу на пясъка и другите коли спряха в бърза последователност и скоро ревът на двигателите и стърженето на трансмисии бяха заменени от проклятия и затръшване на врати. Шофьорите, плувнали в пот, с мръсни дрехи и звит на хора, връщащи се от война или от ада, излязоха смаяни от колите си. Един отвори предния капак на джипа си, за да види дали може да отстрани проблема. Друг изри такалника на своята и остави гадна вдлъбнатина на гладкия метал на скъпия джип Мерцедес. Другите също изливаха по подобен начин яда си. Умората и изтощението като че ли ги бяха лишили от разсъдъка им. Отказват се, каза Шакир. Не всички, отвърна Хасан. Долу на пясъка един от мъжете направи избора, на който Шакир се надяваше. Огледа останалите, прецени разстоянието до върха на дюната и се затича. Няколко секунди изминаха, преди другите да осъзнаят какво е намислил, да довърши състезанието пеша и да спечели наградата. Финишът беше само на около 450 метра и щом превалеше билото на дюната, той щеше само да се спуска. Другите хукнаха след него и скоро петима мъже вече тичаха към върха на дюната, превалиха върха и се спуснаха от другата страна. В известни отношения спускането по мекия пясък беше дори по-трудно от изкачването. Вятърът беше оформил тази дюна като стръмна вълна и двама мъже се препънаха, паднаха и започнаха да се търкалят неконтролируемо. Един осъзна, че ще е по-бързо просто да се пързаля, и когато стигнало най-стръмния участък, скочи надолу и се плъзна по корем 50 метра. Май все пак ще имаме победител, каза Шакир на Хасан. Обърна се към пилота. Откарай ни до финала. Хеликоптерът обърна и започна да се спуска, следвайки дългата диагонална линия, прокарана през пустинята. Тази линия се наричаше арабски нефтопровод. Помпена станция в основата му служеше като финал на състезанието. Хеликоптерът кацна до нея, вдигайки вихрушка от пясък и прах. Шакир свали шлема си и отвори вратата. Излезе от кабината с сведена глава, после тръгна към няколко мъже с черни униформи като униформата на Хасан. В друго време и на друго място Шакир можеше да бъде кинозвезда. Висок и слаб, с загоряло лице, твърда кафява коса и солидна четвъртита челюст, която изглеждаше способна да издържи камилски ритник, той беше хубав по един обветрен начин. Излъчваше увереност. И макар че носеше същата униформа като мъжете около него, поведението му беше по-различно, като на крал сред плебса. През изминалите години Шакир беше член на египетската тайна полиция.
При режима на Мубарак, който бе управлявал Египет 30 години, той бе втори в командването на службата, откриваше врагове на правителството и удържаше прилива на въстаниците по време на така наречената арабска пролет, която беше обърнала страната с главата надолу, полагайки началото на ера на хаос според Шакир и другите като него. Години по-късно този хаос едва бе започнал да утихва, не и без значителна помощ от страна на Шакир и останалите, които изграждаха наново силовата структура на страната от новото си място в сенките на частната промишленост. С уменията, които бе придобил в служба на страната си, Шакир изгради организация на името на Озирис. И благодарение на нея стана богат. И макар че тя не беше престъпна организация в строгия смисъл на тази дума, въртеше бизнес с размах и репутация. Ако Шакир не бъркаше, скоро Озирис щеше да контролира не само Египет, но и по-голямата част от Северна Африка. За сега той се фокусира върху състезанието, върху края на мъчителното съревнование между 20 мъже за шанса да станат част от специален оперативен отряд. Той вече имаше десетки мъже и жени из Северна Африка и Европа, но за да успее, му бяха нужни повече, трябваше му нова кръв, новобранци, които разбират какво е да работят за него. На дюната първият и четвъртият шофьор се бяха отделили от останалите. Стигнаха до подножието и хукнаха към помпената станция. Номер едно водеше, но номер 4, фаворитът на Хасан, бързо го настигаше. Точно когато изглеждаше, че Хасан ще се окаже прав, номер 4 направи фатална грешка. Не съобрази в какво състезание точно участва, защото тук нямаше правила и победата бе позволена на всяка цена. Включително и с цената на живота. Той набра преднина, но точно тогава другият шофьор се хвърли напред, блъсна го в гърба и го запрати на земята. Номер 4 се стовари по лице на пясъка, а съперникът му не само че го напсува, но мина по гърба му и продължи. Когато номер 4 вдигна поглед, всичко беше свършило. Шофьор номер 1 го беше победил. Другите се влачеха зад него и го подминаха, докато той все така лежеше на земята огорчен и посърнал. Когато и те стигнаха до финала, Шакир направи съобщение. «Всички вие финиширахте», каза той. «Всички научихте, че единствените правила в живота, които имат значение, не бива никога да се отказваш, не бива да показваш милост и трябва да победиш на всяка цена. Ами другите?» попита Хасан. Шакир се замисли. Двама шофьори бяха останали на дюната, защото не искаха да тичат, след всичко, което бяха изтърпели. А имаше и още двама, чието коли бяха катастрофирали. «Накарайте ги да вървят до предишния пункт». «Да вървят?» попита шокиран Хасан. «Но това са 48 километра. Тогава най-добре да тръгват», каза Шакир. «Но от тук до там има само пясък. Ще умрат в пустинята», настоя Хасан. «Сигурно», призна Шакир. «Но ако оцелеят, ще научат важен урок и може да размисля и да им намеря някакво подходящо назначение». Хасан беше най-близкият съветник на Шакир, стар другар от тайните служби. В редки случаи Шакир позволяваше на стария си приятел да повлияе върху решенията му, но не и днес. «Прави каквото ти казвам». Хасан взе радиото и се обади. Неколцина от облечените в черно войници на Шакир тръгнаха, за да изпратят изоставащите на тяхното вероятно последно пътешествие. Междувременно шофьор номер 4 се изправи и прекоси финалната линия. Хасан му предложи вода. «Не», сопна се Шакир. «И той ще върви». «Но той почти победи», каза Хасан. «И все пак се провали точно преди финала. Черта, която не мога да позволя сред хората си. Ще върви с останалите. И ако разбера, че някой му е помогнал, най-добре въпросният човек да се самоубие, за да не изтърпи това, което ще му причиня». Шофьор номер 4 погледна невярващо Шакир, но вместо страх в очите му се появи непокорство. Шакир всъщност се зарадва на гнева в погледа му и за миг се изкуши да отмени заповедта си, но реши, че не бива да отстъпва. Да тръгват веднага. Номер 4 се откъсна от ръката на Хасан, обърна се и мълчаливо започна трудния си преход, без да погледне назад. Докато той се отдалечаваше, Шакир прочете комюнике, подадено му от друг помощник. «Лоша новина». «Какво е станало?» попита нетърпеливо Хасан. «Амонта е мъртъв», каза Шакир. «Убит е от двама американци, преди да се добере до италианската лекарка». «Американци ли?» Шакир кимна. «От организация на име Намт». «Намт», повтори Хасан.
И двамата изрекоха с омраза това съкръщение. Бяха в разузнаването достатъчно дълго, за да са чували слухове за подвизите на тази американска агенция. Иначе се водеха нещо като океанографи. Това не е никак добре, добави Хасан. И двамата знаем, че те създават повече проблеми от ЦРУ. Шакир кимна. Доколкото си спомням, именно член на НАМПТ спаси Египет от разрушението на язовира Асуан преди няколко години. Когато всички бяхме на една страна, отбеляза Хасан. Стигнали ли са до нас? Шакир поклати уверено глава. Нито товарният кораб, нито Амонта или товарът не могат да бъдат свързани с нас. Ами Хаген, нашият агент на Лампедуза. Амонта трябваше да достави черната мъгла на него, за да я използва за оказване на влияние върху правителствата в Европа. Шакир продължи да чете. Хаген е избягал и се е върнал в Малта. Ще се опита отново да купи артефактите, преди да бъдат изложени публично. Ако не успее, ще се опита да ги открадне. Обещава да докладва след 2 дни. Сега Хаген е единствената следа към нас, каза Хасан. Трябва да го елиминираме. Незабавно. Не и преди да се здобие с артефактите. Искам онези плочки да са в ръцете ни или да бъдат унищожени, преди някой да успее да ги възстанови. Струват ли си наистина толкова усилия? Попита Хасан. Дори не сме сигурни какво пише на тях. Шакир се беше изморил от безкрайните въпроси на Хасан. Чуй ме, излая той. На път сме да приспим лидерите на Европа, което ще ни даде карт-бланш да анексираме най-ценната част от този континент без никаква съпротива. Ако някой открие следа към антидота по тези плочи, ако някой се досети как да противодейства на черната мъгла, тогава целият ни план, който изцяло разчита на това, ще се провали. Как не можеш да го разбереш? Хасан се сви. Разбира се, но защо мислиш, че тази информация ще бъде открита върху тези артефакти? Защото точно тях е търсил Наполеон, каза Шакир. Чул е слухове за мъглата, изпратил е хора в града на мъртвите и е изнесъл всичко, което е успял да открие. По чист късмет успяхме да сглобим формулата от онова, което е останало непокътнато, и от откритото в залива. Това означава, че голяма част от информацията е отнесена. Европейците са я отмъкнали от предците ни. Няма да им позволя да я използват срещу нас. Ако на някоя от тези реликви има информация за това, те трябва да бъдат взети и унищожени. И чак тогава ще елиминираме Хаген. Той е твърде слаб, за да стори това сам, каза Хасан. Шакир се замисли, после отвърна. Съгласен съм. Изпрати група от новите агенти да му помогнат. С заповеди да го накарат да изчезне, след като всичко свърши и той се превърне в пасив. Хасан кимна. Разбира се. Ще ги избера лично. Междувременно, другите пристигнаха и чакат да говорят с теб в бункера. Шакир въздъхна. Колкото и да му беше неприятно, и той трябваше да отговаря пред някого. Озирис беше част на военна сила, началото на империя, която щеше да контролира правителства, вместо да отговаря пред тях. Но в много отношения, поне докато планът им не дадеше резултат, тя беше и корпорация, на която Шакир беше президент и главен изпълнителен директор. Другите, както ги нарече Хасан, бяха еквивалентът на акционери и членове на управителния съвет, макар че всички имаха по-високи цели от обикновения бизнес успех. Дори безмерното богатство не беше достатъчно за тези мъже. Те лъмтяха за власт и контрол, искаха свои империи, и Шакир беше човекът, който ще им ги осигури. 14. Шакир тръгна към блещукащата тръба и дългата постройка от бетонни блокове, която съдържаше една от многото му помпени станции. Двама от хората му стояха на пост там. Отвориха вратите и ги задържаха, вперили поглед право напред. Знаеха, че не бива да гледат Шакир в лицето. Щом влезе, той тръгна към задната част на сградата. Една решетка го разделяше от миньорския асансьор. Отворя, влезе в кабината, която бе предназначена за големи групи хора и тежко оборудване, и натисна бутона за надолу. 2 минути и 120 метра по-късно вратите се отвориха и Шакир излезе в подобно на пещера подземно съоръжение, озарявано от скрити в пода и стените лампи. Част от пещерата беше естествена, останалата част бе издълбана от миньорите и инженерите на Шакир. Тя беше дълга 180 метра и почти изпълнена с огромните помпи, с размери колкото малки къщи, и десетина големи тръби, които се извиваха и лъкатушеха из пещерата, преди да се срещнат в централен участък, който продължаваше надолу в земята.
Шакир свали слънчевите очила, впечатлен както винаги от съоръжението. Мина покрай огромните машини към контролния център, където големи екрани показваха картата на Египет и голяма част от Северна Африка. Серия от линии кръстосваха по картата, пренебрегвайки всички граници. Цифри до всяка линия посочваха налягането, дебита и обема. Той остана доволен от малките флагчета, примигващи в зелено. Накрая стигна до луксозната конферентна зала. Ако не се броеше липсата на гледка, залата беше същата като заседателните зали във всеки корпоративен небостъргач. Махагоновата маса в центъра бе обградена от луксозни кресла, в които седяха дебели мъже. Екраните по стената показваха логото на Озирис. Шакир се настани начело на масата и огледа събралите се. Петима египтяни, трима от Либия, двама алжирци и по един представител от Судан и Тунис. Шакир бе създал Озирис от нулата и я превърна в главна международна корпорация само за няколко години. Формулата на успеха му изискваше четири основни съставки – усилена работа, безмилостна хитрост, връзки, разбира се, пари. Чужди пари. Шакир и приятелчетата му от тайните служби бяха осигурили първите три съставки, а мъжете около масата четвъртата. Всички те бяха богати, повечето някога бяха и могъщи, някога, заради арабската пролет, която изхвърли Шакир от мястото му, а тях засегна още по-силно. Всичко започна в Тунис, където един беден уличен търговец, който бе тормозен с години от полицията, се подпали в знак на протест. Тогава изглеждаше невъзможно този акт да има някакъв траен ефект и че ще бъде нещо повече от поредното самозапалване. Но се оказа, че мъжът запали не само себе си, но и целият арабски свят и изпепели половината от него. Първо падна Тунис и онези, които управляваха страната от десетилетия, избягаха в Саудитска Арабия. След това пострада Алжир. А след това огънят се разпространи, погълна Либия, където Муамар Кадафи бе управлявал по-дълго и по-сурово от всеки друг, 42 години с желязна хватка. Приближените му бяха станали богати и могъщи от петрол. Когато започна гражданската война, мнозина не успяха да избягат и да се спасят, но онези, които бяха достатъчно хитри да изпратят парите и семействата си в чужбина, бяха късметли, макар че също като тунизийските им събратя, скоро и те станаха бегълци, хора без родина и цел. Египет се разпадна след това и вибрациите отекнаха в различна степен в Йемен, Сирия и Бахрейн. И всичко това от една такава малка искра. А сега, когато пламъците бяха догорели, оцелелите от пожара искаха да си върнат контрола. «Надявам се, че всички сте пътували добре», каза Шакир. «Не желаем празни приказки», каза един от египтяните, мъж с бяла коса, строг западен костюм и голям часовник Брайтлинг на китката. Той беше направил пари, защото египетските военновъздушни сили му плащаха огромни суми, за да използват самолетите, които сами му бяха продали на безценица. Кога ще започне операцията? Всички вече са нетърпеливи. Шакир се обърна към друг свой подчинен. Помпените станции готови ли са? Мъжът кимна утвърдително, написа нещо на клавиатурата пред него и се показа същата схематична карта на Африка, която се виждаше в контролната зала. Както виждате, каза Шакир, мрежата е завършена. Някакви индикации, че дейността ни е забелязана? Попита един от бившите либийски генерали. Не, настоя Шакир. Като използвахме изграждането на нефтопровода, за да прикрием подземните работи, не събудихме никакви подозрения, докато сондирахме на всяка важна локация дълбоко във водоносния хоризонт под Сахара. Който, както знаете, захранва всеки извор и пустинен оазис от тук до западния край на Алжир. Ами плитките водоносни хоризонти? Попита друг от либийците. Нашите хора черпят от тях от години. Проучванията ни показват, че всички източници на сладка вода са зависими от този по-дълбок източник, каза Шакир. Щом започнем да извличаме от него вода в големи количества, техните запаси ще станат ненадеждни. Искам да ги отрежем, настоя тунизиецът. Невъзможно е да ги отрежем напълно, отвърна Шакир. Но това е пустиня. Когато Тунис, Алжир и Либия за една нощ се окажат в остър недостиг на вода, вероятно на 80 или 90% ще бъдат вече в ръцете ни. Дори въстаниците имат нужда от вода. Водата ще бъде възстановена, когато хората ви си върнат властта. Като работим заедно, Озирис ще контролира цяла Северна Африка. А какво се случва с водата? Попита алжирецът.
Не можете да изпомпвате милиарди галони вода в пустинята всеки ден, без никой да забележи. Тя тече по тръбите, обясни Шакир, като посочи мрежата на картата, а после в подземни канали, тук, тук и тук. Оттам отива в Нил, където се изтича анонимно в морето. Търговците на власт се спогледаха одобрително. Находчиво, каза един от тях. Ами европейците и американците, които може да възразят на внезапното ни завръщане? Попита либиецът. Шакир се усмихна. Нашият човек в Италия се грижи за това, обясни той. Имам странното чувство, че те няма да бъдат проблем. Много добре, отвърна либиецът. Кога започваме? И нуждаеш ли се от още нещо? Шакир оцени ентусиазма им. Изхвърлени от властта, тези мъже бяха нетърпеливи да си я върнат и бяха готови да му дадат всичко, за да се осъществи това. Но той беше извлякал достатъчно под формата на пари и концесии от тях. Беше време да действа. Повечето помпи работят от месеци, каза им. Водата вече се извлича. Останалото може да започне веднага. Посочи към техника. Сигнализирай на другите станции да включат помпите. Докато техникът изпълняваше заповедта му, гигантските турбини и помпи забучаха зад стената. След няколко секунди шумът щеше да е твърде силен, за да се води разговор. Шакир реши, че трябва да има последната дума. В пустинята наричаме горещия вятър Сироко. Днес ние го изпращаме напред. Той ще помете Африка, ще сложи край на тази арабска пролет и ще я замени с най-сухото и изпепеляващо лято.